Беше при вечер, небето притъмняваше, когато Хънтър зърна статуите. Слънцето се скри зад тъмните облаци и цветът на небето премина от бледо-зелено до тъмно-смарагдено. Сенки пълзяха по напуканата земя и се издигаха към облаците. Хънтър забави крачка и спря. Озова се внезапно пред стръмен скат, дълбок около 60 метра. А долу, на равното, мълчаливи и самотни, разположени симетрично в нищото, стояха статуи три огромни черни колони твърдо се открояваха на фона на запустялата земя. Доктор Уилямс и изследователката Кристал стояха от двете страни на Хънтър, гледаха надолу и дълго никой не отрони нито дума. Първият знак за наличие на цивилизация изрече Кристал най-после. Капитане, аз трябва да разгледам тези статуи, докато все още има светлина. Почакай малко, прекъсна е Уилямс, ако загубим време тук, няма да успеем да достигнем града преди да се е стъмнило. Във всички случаи няма да успеем, възрази Кристал. Той е поне на 7 километра, а слънцето ще залезе след не повече от час. Може би е по-добре да се разположим на лагер тук, отколкото където и да е на друго място. Права ли съм, капитане? Изглежда достатъчно безопасно, отвърна Хънтър. Но може да се окаже, че са само гротескни скални формирования, изваени от вятъра. Не каза Уилям спокойно. Това са статуи. Виждам детайлите. Останалите двама го погледнаха въпросително и докторът се усмихна сковано. Вече ви обясних, че имам малко повече вградени допълнения. Очите ми са настроени така, че да мога да виждам на разстояние почти 3 км. Той отново погледна статуите и усмивката му изчезна. Мога да различа най-фините подробности по статуите, капитане, и не ми харесват. Те изглеждат обезпокоителни. Хънтър изчака, но Уилямс нямаше какво повече да каже. Изследователката погледна Хънтър неспокойно, ала той отклони поглед. Кристал беше права, скоро трябваше да се установят на лагер, а това място беше добро, както никое друго, с високия хребет, който да ги пази от вятъра. Голата, без никаква растителност, земя не им предлагаше Бог знае какъв комфорт или убежище – но след усиленото ходене, през целия ден Хънтър чувстваше, че ще може да спи, дори камъни да падат от небето. Той въздъхна тихо и поведе групата внимателно надолу по стръмния неравен склон към равнината. Не си спомняше от кога не се бе чувствал толкова уморен. Земята беше неизменно твърда и неотстъпчива през целия ден, удряйки го враждебно по краката, така че самият акт на движение беше сам по себе си труден и изтощителен. Статуите упорито и неизменно се приближаваха и Хънтър се постара да се съсредоточи върху увеличаващите се подробности. Друга натрапчива мисъл не му даваше мира. От часове не знаеше нищо за групата на Еспера. Той беше сигурен, че ако се случи нещо, те ще се свържат с него, но все пак тяхното мълчание му действаше на нервите. Не искаше да им се обади пръв. Това можеше да се изтълкува като недоверие от негова страна, че са в състояние да се справят с проблемите си. Но знаеше, че няма да може да заспи, независимо колко е уморен, ако не се свърже с тях. Реши да изчака докато слънцето залезе и ако все още не са се обадили, ще се опита да им напомни за себе си. Би трябвало да са добре есперът, нямаше много голям практически опит, но пък беше първокласен телепат. Каквото и да се случи, нищо не може да се промъкне в нея. А що се отнася до евентуална физическа заплаха? Двамата флотски щяха да бъдат в състояние да се справят с когото и да било, ако е достатъчно глупав да ги закачи. Техните досиета представляваха забележително четиво. Ако късметът им бе малко по-добър и криминалните наклонности, малко по-истънчени, щяха да свършат като герои, а не като пушечно месо в дяволската ескадрила. И все пак, въпреки всичките им недостатъци, и двамата имаха богат опит в почетни битки в не един чужд свят и ако при обикновени обстоятелства Хънтър не би се доверил на нито един от тях, те бяха достатъчно добри да осигурят необходимата помощ на Еспера, за да оцелеят на Улф четвърто римско. Щяха да се погрижат за нея. Той си спомни неочакваната си среща с онова нещо във водната яма и се усмихна криво. Двамата сигурно щяха да се справят по-бързо, стига да се окажеха достатъчно глупави да се оставят да ги хване. Ако нещо в досиетата им бе вярно, то бе, че не вярваха на никого и нищо, дори и на самите себе си. А именно от това се нуждаеха, за да оцелеят на Улф, четвърто римско. Огромните изправени камъни вече бяха достатъчно близко и Хантър започна да различава елементи на форма и смисъл в техния замисъл. От разстоянието там, на хребета, той не бе успял да прецени колко са големи. Трите статуи бяха 30 метра високи и 3 метра в диаметър. Всяка от тях – би трябвало да тежи поне няколко тона. Кожата на Хънтър настръхна неприятно, когато се опита да си обясни как и защо тези дяволски неща бяха пренесени тук, в голата равнина, на километри от каквото и да било. Накрая спря пред първата от гигантските статуи, а Уилямс и изследователката се заковаха зад него. Тримата гледаха в тренчено в мълчание дълго време. Може би така са изглеждали съществата, построили града, изрече въпросително Уилямс ако е така, заключи Кристал. Да се надяваме, че това не са точните им размери. Статуите се взираха безстрастно над пустинната равнина. Подробностите бяха заличени от вятъра и дъжда, или поне Хантер се надяваше да е така, ала и трите бяха достатъчно ясни, за да предизвикват едновременно прекрасни и обезкуражаващи чувства. Трудно бе да ги проумееш. Всяко едно от грамадните извити тела стоеше на два дебели слонски крака, имаше гнездо от виещи се пипала, които висяха от китките до земята. Два чифта ръце бяха отделно прикачени и завършваха с малки пипала. Най-разнообразни отвори браздяха тялото като огромни количества отворени ости или рани. Хънтър с огромно усилие потисна внезапното си желание да постави ръката си в един от тези отвори, за да провери колко надълбоко стигат. Масивната глава имаше кошмарни размери. Остри ръбове и плоскости бяха разположени около разтворената паст, осеяна с широки зъби. Нямаше следа от очи, но множеството разрези и сенки в горната част на главата може би имаха подобно предназначение. Огромните размери на всяка статуя би трябвало да подсказват, че съществата са бавни и модни, но вместо това човек добиваше впечатление за сила, бързина и жестокост. Хънтър усети как ръката му автоматично се спусна към пистолета. Той се усмихна кисело но остави ръката си там. Кошмари, изваяни от камък, промърмори Уилямс, гледайки другите две статуи. Изглеждат ужасно, нали? Колко стари биха могли да бъдат тези изваяния, изследовател? Стотици години, отвърна Кристал. А може би и повече. Очевидно известно време са били изложени на природните стихии. Ще ви задам един въпрос, докторе. Защо са оставени тук, толкова далеч от града, за предупреждение, може би, или да отбележат някаква граница, вероятно тази област не е била изоставена, когато статуите са били издигнати, предположи Хантър. Ние не можем да знаем дали всичко е изглеждало винаги така, но не съм сигурен, че тези статуи представляват съществата, които са построили града. Много повече ми приличат на някой легендарен демон или бог. Така мисля, съдейки по тялото. Крака и пипала, това е лишено от смисъл. Не, те ми приличат повече на комбинация от различни същества, отколкото на естествено еволюирала форма на живот. Той отмести поглед, изучавайки известно време залязващото слънце. Ще тръгнем към града утре сутринта. Ще се установим на лагер тук. Билото на хребета и статуите ще ни предоставят известно обежище срещу природните стихии. Сигурен ли сте, че тук ще бъдем в безопасност? Попита Уилямс, оглеждайки се нервно наоколо. Мисля си, че катерът има поне силов екран. Ние имаме портативен екран, докторе, и доста добра колекция от мини. Намеси се Кристал. Ще бъдете в безопасност. Не се страхувайте. Разположиха се в широк полукръг пред трите статуи и заизпразваха раниците си. Кристал събра всички мини и започна да ги втиква в земята в кръг около статуите, установявайки базов периметр. Хънтър закрепи полеви фенер, и мека златна светлина се разля наоколо. Познатите нежни от блясъци бяха отеха след острата слънчева светлина на Улф, четвърто римско. Всичко прие естествените си цветове. Капитанът бързо установи портативен екран с радиус от 200 стъпки, точно по окръжността до мините. Изчака неспокойно Кристал да ги зареди и го включи. Леко блещукане в нощния въздух беше единственият знак, че силовият екран действа мускулите му се отпуснаха за пръв път от дълго време насам. Обърна се да помогне на Уилямс да се оправи с полевия фенер, докато Кристал за последен път зорко огледа периметъра. Тя бе направила всичко според инструкциите и все пак бе притеснена. Малко по-късно, след като си взеха протеиновите купчета и дестилираната вода, изследователката се облегна на една от статуите. Студеният ръбест камък неприятно я убиваше в гърба огледа с бавен бдителен поглед откритата равнина през блещукането на екрана. Всичко изглеждаше тихо и спокойно, но нощта се спусна бързо и тъмните сенки създаваха едно допълнително чувство на тежест и безпокойство. Изгаси фаса си в статуята и си запали друга цигара. Бе решила да разпредели запасите си на дажби. След приземяването беше твърде вероятно да мине известно време, докато получи нови цигари, макар че не виждаше смисъл. Във всеки случай, дългото очакване щеше да бъде ад, така че можеше да им се наслаждава, поне докато ги има. Погледна към другите две статуи и бе леко разтревожена от впечатлението, поради вплътняващите се сенки, че каменните лица се движат. Изтърси пепелта от цигарата и си пожела да е някъде другаде. След бъркотията, която бе причинила при мисията на Грендъл, би трябвало да смята за голям късмет, че й предложиха място в дяволската ескадрила но в нея назряваха известни съмнения. Като изследовател беше сигурна, че имперският флот винаги е готов да я подкрепи. Сега не мислеше така. Тя бе съвсем сама и трябваше да се оповава само на себе си. И ако сгреши отново, всички щяха да заплатят за това с живота си. Кристал решително се засмя. Щеше да се справи. Тя беше изследовател. Доктор Уилямс грееше ръцете си на приятното лъчение на полевия фенер. Вечерта ставаше все по-студена, и загряващите елементи в униформата не бяха достатъчни. Той протегна лявата си ръка, и сензорните шипове се измъкнаха изпод ноктите му. Хлъзна шиповете няколко пъти напред-назад, наслаждавайки се на усещането, сет не реши да ги разработи във въздуха наоколо. Не, че допускаше да има нещо опасно. Но това беше добър тест за способностите на сензорите. Мънички светещи цифри се появиха пред очите му чрез оптическите нерви, които му даваха константите на въздуха в проценти, след което се отказа да ги гледа. Имаше няколко интересни следи, макар и да не бе нещо, което би могло непосредствено да им напъкости. Никакви изненади. Напълно стандартен въздух. Той прибра сензорните шипчета, включени към компютрите на катера, и задейства със собствена настройка проверката на системите поток от сбити усещания потече през него като серия от малки искри, светващи и угасващи, идващи и отиващи си прекалено бързо, за да може да определи приятни ли са или не. Компютрите карат да се прояви всяка имплантирана добавка, активизирайки я достатъчно дълго, за да може да бъде проверена. И щом тестът се окаже задоволителен, да се изключи. Всичко това трае секунди и Уилямс хитро се усмихна, когато компютрите го увериха, че всички системи работят нормално. Той беше сигурен, че сам ще може да установи, ако нещо не е вред, но не беше лошо да извърши проверка, щом имаше възможност да го направи. Изключи компютрите и провери състоянието на своите имплантирани енергийни кристали. Въздъхна с облегчение, когато проверката установи, че те са 98% заредени в случай, че ги използва внимателно, щяха да траят, докато се здобие с нещо ново. Опита се да си представи какво щеше да е, ако беше просто човек, без добавките и бе леко разочарован, че не успя. Намръщи се. Не беше много отдавна. Може би точно това не искаше да си спомня. Уилямс побърза да прогони тази мисъл и се изтегна в спалния си чувал. Бе много уморен. Направил бе всичко, което се искаше от него ако има други неща да се вършат тук, в лагера, нека другите да го направят. Той е учен, не е слуга, усмихна се леко, наслаждавайки се на думата учен. Той бе най-добрият в своята област преди провала, всеки го казваше. Дори и тези, които го мразеха, а те не бяха малко. Вампир щеше да го направи богат и прочут в цялата империя, ако разни дребни душици не бяха завидели на неговия успех, и не бяха прошепнали отровни думи в ухото на империята. Уилям се намръщи, но бързо отпусна чертите на лицето си, в случай, че някой го гледа. Един ден, самата императрица щеше да си плати за това, което му бе сторила. Всички, които го бяха предали, щяха да му платят и то с кръвта си. Ръцете му се свиха в юмруци, но се насили да ги отвори отново. Що се отнася до капитана и следователката, за тях той бе един кротък, безобиден доктор. Уилям си искаше те и занапред да мислят така. Един ден щеше да им докаже, че са се лъгали. По-късно. Има време за всичко, нека най-напред пристигнат колонистите. Няма да е никак трудно да подкупи хората от снабдителните кораби да му докарат така необходимата му висша техника. И с толкова много топли тела, върху които ще може да експериментира в облика на любезен колониален доктор, кой знае до какъв триумф може да достигне. Капитан Хънтър погледна Уилямс недоверчиво. Този човек пак се усмихва. Той поклати глава и отмести погледа си. Без съмнение, докторът бе открил нещо дяволски забавно. Капитанът разсла своя спален чувал възможно най-далеч от него и легна. Великолепно бе да даде най-сетне почивка на болящите го крака. Впери поглед в тъмното нощно небе. Звездите се появяваха една по една. Особено ярката светеща точка бе една от малките луни. Той понече да провери това чрез компютрите на катера, но се отказа. Не бе толкова важно, за да пилее енергията. Хънтър се протегна. Тялото му най-сетне започна да се отпуска след напрежението и дългото ходене. Земята бе твърда и неподатлива, но той бе спал и при по-лоши условия. Не предполагаше, че ще има проблеми с заспиването. По-голямата част от тялото му бе вече полузаспала, а екранът и мините щяха да подадат сигнал дълго преди нещо, което може да създаде проблеми, се доближи до лагера. Капитанът лежеше кротко, отпъждайки съня, за да може да се наслади още малко на сънливата нега. Въпреки всичко това бе един интересен ден. Първо гората, след това водната яма, а сега и статуите. Нито един скучен момент на Улф четвърто римско. Той леко се усмихна, като потърка на търтените си ребра. Все пак се справи не чак толкова зле, най-общо казано, въздъхна и се протегна удобно. Връщайки се назад в мислите си, той бе озадачен, защо толкова много се безпокоеше от преспиването на открито. Сега, когато бе тук, установи, че не бе чак толкова лошо. Помисли отново за каменните колоси, извисяващи се над него и се намръщи. Както повечето хора, и той бе имал няколко контакта с чужденци в своята кариера – но все пак не можеше да спре усещането, че има нещо неестествено в съществата, изваяни от камък. Те го тревожеха някъде много, много дълбоко. Може би това бе комбинация от живи същества и призраци, която не би трябвало да се среща ведно. Може би бе просто от невероятните им размери. Но във всеки случай Хънтър реши, че когато настъпеше моментът да влезе в чуждия град, той щеше да го направи с пистолет в ръка. Една прозявка го изненада и той затвори очи, за да й се наслади по-пълно, но бързо ги отвори, защото се сети, че напълно бе забравил за групата на Еспера. Беше минало доста време. Затова реши да се свърже с тях. Активира своя комимплант. Леко свисте не изпълни ушите му. Еспер Де Чанс, тук е капитанът. Чувате ли ме? Да, капитане. Гласът на Еспера бе спокоен и мек. Намираме се в една на местност и се установяваме за нощуване. Ние също. Вече е доста късно, Еспер. Очаквах да ми се обадите по-рано. Съжалявам, капитане, просто нямаше какво да докладвам. Сблъскахте ли се с някакви проблеми? Нищо, с което не бихме могли да се справим. Но ако на пътя ви се изпречи яма с вода, стойте по-надалеч. Те са населени. Лека нощ. Ще се свържем утре сутринта. Добре, капитане. Лека нощ. И, де чанс, не се страхувайте да потърсите помощ в случай на нужда по-добре фалшива тревога, отколкото да пристигнем твърде късно. Разбрано, капитане, лека нощ. Лека нощ, Еспер. Приятни сънища. Той изключи комимплантата и умората го обгърна с мека сива пелена. Виждаше Кристал, облегнала се на една от статуите, вперила поглед в равнината. Той леко се намръщи. Не беше наредил да бъде пазач. И все пак, тя бе изследовател и без съмнение си знаеше задълженията. Ако иска да стои на стража, то си е нейна работа. Що се отнася до него? Той разчиташе на екрана и мините. Хънтър затвори очи и се остави денят да отлети. Нощта се спускаше бавно на травнината, тъмнината скриваше и поглъщаше всичко. Дълбока и потайна, само меката златиста светлина на полевия фенер се растилаше наоколо. Гъсти виещи се изпарения и мъгли се издигаха около лагера, притискайки се плътно към силовите екрани с мрачна настойчивост. Кристал седеше до основата на една от статуите в периферията на осветения от фенера кръг. Краят на цигарата и светеше матово червено в мрака. Не можеше да спи с или без силов екран. Във всеки случай не се нуждаеше от много сън. Тя бе изследовател. Не и беше за пръв път да бъде пазач в един чужд свят, но винаги се чувстваше като за пръв път. На един нов свят човек – никога не е сигурен какво е важно и какво не, кое е безопасно и какво чака удобен случай, за да нападне. В един непознат свят, всяко нещо може да стане опасно без предупреждение. В края на краищата, най-безопасно е да нямаш вяра на никого и нищо и да си готов да се бориш за живота си при най-малкия знак. Не е много добре за нервите, ала изследователите не са нервен тип. Тя настръхна, когато нещо се раздвижи близо до ръката й, но бързо се успокои. Капитан Хънтър седна до нея. И вие ли не можете да заспите, изследовател, нямам нищо против да бъда пазач, капитане. Свикнала съм. Какво мислите за нашия нов свят? Виждала съм и по-лошо. Хънтър я погледна замислено. Кристал, какво стана на Грендъл? И извади цигарата от устата си и издуха идеално кръгче. Тя наблюдаваше как пушекът постепенно се растила във въздуха. Когато заговори, Гласът ти беше спокоен, само може би малко горчив. Това бе първата ми по-значителна длъжност. Свърших добра работа на Лоли и моята награда беше да пазя при археологическите разкопки на Грендъл. Тогава планетата все още не се наричаше така, разбира се. Ние не знаехме какво ни чака. Това трябваше да бъде една проста и ясна работа проучването на някои древни останки и няколко къса от машини, открити от първата вълна колонисти момента, когато за пръв път видях града, аз трябваше да усетя, че ще се случи нещо лошо. От сградите на повърхността беше останала само черупката, но когато започнахме да копаем надолу, все по-надълбоко и по-надълбоко се натъкнахме на постройки, толкова добре запазени, като да са били напуснати преди ден-два. Скоро спряхме да копаем, нямаше да можем да запазим изгледа на това, което бяхме открили. Градът се бе разпрострял на километри под повърхността, Цял и непокътнат. Това бе кошмар от стомана и плът, комбинация от дишащ метал и сребърножично месо. Имаше въртящи се цилиндри, като блещукащи мазни вътрешности и помпи, които биеха като сърца. Имаше същества, които бяха станали част от функциониращи машини и цели устройства с очи и вътрешности. Открихме мислещи машини, които изглеждаха така, като че ли са израсли по-големи, отколкото когато са били построени не ми бе за пръв път да виждам такива неща. Катастрофиралият чужд кораб на Ансили беше подобен, но този град беше нещо по-лошо. Много по-лошо, който или каквото и да го бе построило и след това изоставило, не е било вред или с две думи. Ние нищо не можехме да разберем. Отдолу открихме подземията. Те бяха монументални, с внушителни размери, толкова чисти и лъскави, сякаш са били построени едва вчера. Бяха яко заключени, без никакъв знак какво съдържат. Имахме най-различни предположения относно съдържанието им, но всички искахме да ги отворим. Никога не бяхме виждали нещо подобно и трябваше да узнаем повече. Оглеждайки се назад, си мисля, че всички ние бяхме малко луди. Бяхме прекарали твърде дълго време в града, далеч от нормалния свят горе. Бях главната, така че окончателното решение трябваше да произнеса аз аз бях изследовател, обучена в изкуството да разбирам и да унищожавам чужди култури. Градът беше отвратителен, но до момента не се бяхме натъкнали на нещо заплашително. А освен това, войните на империята бяха в обсега на SOS сигнал. Въпреки всичко бях предпазлива. Ние всички бяхме предпазливи, обаче никой от нас в действителност не си представяше, че нещо в подземията би могло да представлява евентуална заплаха за могъществото на империята. Тогава отворихме с бластери подземята и спящите се събудиха. Загубихме 20 мъже в първите няколко минути. Нашето оръжие бе напълно безполезно срещу дяволите, които открихме. Бях затрупана полумъртва под отломките. Трябваше да видите, капитане, тези живи метални същества, генетично проектирани за една единствена цел да убиват. Кошмари в плът и кръв с силиконова броня, от която стърчат остри шипове, макар да бяха огромни и ужасни, те се придвижваха с такава скорост, че през по-голямата част от времето ги виждахме като неясни фигури в гъста мъгла. Ноктите им разкъсваха метал и камък с лекота. Хилеха се непрекъснато, а в паста им блестяха стоманени зъби. Преминаха през града, през археологическите разкопки и нямаше сила, която да ги спре. Накрая успях да се измъкна изпод отломките и тръгнах по оставените от тях следи. Навсякъде се въргаляха мъртви тела, късове плът и много-много кръв. И то само от хора. Горе, на повърхността, целият лагер беше изтърбушен. Никой не беше останал жив. Крих се в руините три дни и половина, но имах чувството, че прекарах години. Сред отломките от един разбит катер, намерих работещ комуникационен апарат и веднага се свързах с кораба в орбита около планетата. Те кацнаха и ме спасиха. Кристал вдигна ръка с цигарата до устата си, но изведнъж замръзна. Тялото й леко потрепваше. Всички заселници бяха убити, напълно разкъсани, до последният мъж, жена и дете. Империята изпрати срещу чужденците най-доброто, с което разполагаше – закалени ударни части, бойни еспери и дори група киборги. Никой от тях не оцеля дълго. Накрая флотилията се намеси и изпепели повърхността на планетата. Сега Грендъл е под карантина, пазена от десетина звездни патрули. В случай, че има и други запечатани подземия, скрити дълбоко под повърхността, са спящи в тях. Ето защо сега съм с вас, капитане. Тогава пропуснах да забележа предупредителните знаци и позволих на ужасните същества да се измъкнат на свобода. И не загинах с чест на Грендал. Може би щеше да е по-добре да бях умряла. Поседяха мълчаливо известно време, вперили погледи в тъмнината, изгъстяващата се мъгла отвъд силовия екран. Жената се обърна рязко и за пръв път надзърна в очите на Хънтър а вие, капитан Хънтър, ще ми кажете ли какво е станало там, в системата Рим? Хънтър се изкашля, преди да й отговори. Смъка успяваше да подбира думите си. Тя бе разкрила честно душата си пред него и проклет да бъде, ако не направи същото. На Рим е пълен мрак. Звездите едва мъжду от бездната, населените планети са няколко и много далече една от друга. В края на нашата галактика пространството е толкова пусто, и несигурно, че често звездолетите изчезват безследно. Но планетите на Рим са част от империята и трябва да бъдат наглеждани от патрулните кораби. Дори времето там тече по друг начин. Влачи се бавно, всеки ден е като предния и въобще по нищо не можеш да го различиш от останалите. Непрекъснатият мрак действа на нервите, както силният сърбеж на кожата. Няма начин да не се почешеш. Корабите изчезваха на Рим. Никой не знаеше защо чакането ни изнервеше. Поне да се появяха неприятности, тогава щяхме да действаме, да се браним, да отвръщаме на удара с удар. Бях добър войник, изпълнявах стриктно всички нареждания, защитавах империята от нейните врагове и никога не задавах въпроси на висшестоящите. Забелязаха ме и ме направиха капитан. Така започнах и аз да заповядвам. Малко по малко откривах причините за тези заповеди и разбрах, че не всички бяха достатъчно добри и разумни. Ала продължих да ги издавам и да следя за изпълнението им, а висшестоящите непрекъснато ме наглеждаха. Като войник наистина бях добър, но през безкрайните нощи, когато седях на пост и над мен се растилаше само бездната, без нито една мъждукаща звездичка, започнах да се чудя доколко техните доводи бяха по-добри от моите дали наистина бяха здравомислещи или всички ние бяхме само препъващи се в тъмнината слепци. Ставаше ми все по-трудно да заповядвам. За всяко взето решение употребявах все повече и повече усилия. Изгубих доверие в тези над мен, в империята и най-вече в самия себе си. Чувството за сигурност и стабилност изчезна някъде. Нямаше на какво да се оповавам. Животът ми се превърна в истинска тежест. И за най-елементарните решения трябваше да водя такава борба с себе си, че бях стигнал почти до лудост. Проверявах по няколко пъти нещата, за да се убедя, че съм ги направил, дори когато знаех, че вече са направени. Подчинените ми започнаха да забелязват състоянието ми. Разбирах го, но не правех нищо. Сам не съзнавах дали съм разтревожен или облегчен от този факт. Точно тогава пристигна една заповед, която не биваше да пренебрегвам. Някакъв звездолет нахлул в моето подопечно пространство. Трябваше или да го заловя, или да го унищожа. Лесно го открих. Оказа се от същата класа като моя и въоръжен до зъби. В разгара на битката трябваше да вземам бързи и ефикасни решения, но не успях, паникьосах се. Изгориха кораба ми. Избягах от смъртта с един от спасителните катери. Така постъпи и екипажът ми. И на съдебното разследване хвърлиха вината единствено върху мен. Ала аз не бях виновен. Наистина не бях. Дълго време бях прекарал в този проклет свят, без светлина и звезди. Рим би подлодил всеки, който прекара на него толкова дълго, колкото аз. Затова съм тук и следовател. Загубих чувството си за сигурност и стабилност и ме изпратиха тук, направо в Ада. Той се засмя нервно и погледна жената. Лицето й беше останало както винаги спокойно и безучастно и Хънтър остана доволен от това, ако тя си беше позволила да покаже нещо подобно на съжаление към него, помисли си той, сигурно щеше да я удари. Но Кристал не каза нищо и той отмести от нея погледа си. Капитане, да предположим, че градът бъде определен като безопасен и безвреден, но империята реши да не основе тук колония. Какво ще направите? Искам да кажа какво ще правите в качеството си на заселник. В този случай май няма да има нужда от звездолет, нали? Наистина не съм мислил за това отвърна тихо Хънтър. Но имам добра военна подготовка. Това е полезно само по себе си. А вие, Кристал се усмихна суховато. Аз съм изследовател, капитане. Просто една превъзходна машина за убиване. Следователно за мен винаги ще има работа. Хънтър тък му търсеше отговор, когато една от мините избухна. Земята се разтресе и в ухото му тревожно зазвъня предупредителният сигнал. Той веднага го изключи. Взривът отекна оглушително силно в нощната тишина. Двамата просто подскочиха и се изправиха гръб до гръб, с деструктори в ръце, като насочиха вниманието си към границите на лагера. Търсеха евентуални пробиви в силовия екран. Уилямс с пъшкане се измъкна от спалния си чувал, изправи се на крака и го ритна настрани, грабвайки оръжието си. Какво става? Още беше объркан. Какво ни напада? Една мина избухна. Сряза го грубо Хънтър нещо се е приближило до лагера ни. Бъди на штрек и гледай в онази посока, където са насочени пистолетите ни. Часът е два капитане, тихо произнесе Кристал. Според компютрите останалата част от мините са в бойна готовност, но няма нищо близо до тях, което да ги взриви. А екранът е в изправност. Хънтър напрегнато се взря в тъмнината, но лъчът на лагерният фенер не проникваше далеч извън периметъра талазите мъгла се виеха сърдито около зарядите, ала не можеха да ги задействат. Той се размърда неспокойно. Не виждам нищо, изследовател. Уилямс опита и с допълнителното си зрение. Съжалявам, капитане, мъглата е прекалено гъста. И аз съм сега толкова сляп, колкото и вие. Ужасно, изпусна се Хънтър. Тихо, викна Кристал. Слушайте. Млъкнаха и Хънтър отново беше поразен от неестествената тишина на нощта не се разнасяше нито рев на животни, нито викове на птици, нито бръмчене на насекоми, нито дори стенанията на вятъра. Но имаше нещо там, извън лагера, нещо в нощта, което се движеше. Изглеждаше голямо, тежко, а стъпките му – бавни, провлачени, отмерени. То обикаляше периметъра обратно на часовниковата стрелка. Обратно на часовниковата стрелка, помисли на лудничаво хънтър. То не трябва да прави това. Лош знак е, всеки миг ще закачи следващата мина. Пресметна стих глас Кристал. Каквото и да представлява грубо е като ада, иначе първата мина щеше да го разруши напълно. Почвата отново се разтресе. Следващата мина експлодира. Мъглата продължаваше да се вие и гърчи около екрана, въпреки това Хънтър успя да зърне в нея нещо огромно и тъмно. Ехото от взрива замря в далечината и веднага след него проехтя висок пронизителен рев той прозвуча така ясно и остро в тишината и продължи толкова дълго, че подсказваше, не излиза от човешки дробове. И да имаше някакви емоции в този глас, капитанът не можеше да ги схване. Капитане, повика го настойчиво Кристал. Включете се към компютрите. Нещо докосна екрана. Хънтър мигновено активира комимплантата си и електронното изображение се наложи върху неговото зрение. Нещо натискаше непрекъснато екрана, и се опитваше да мине направо през него. Компютрите измерваха променливата сила на натиска и предлагаха на капитана варианти на възможните последствия. Остата на човека пресъхна. Онова нахално нещо беше около 7 метра високо и тежеше приблизително 10 тона. Придвижваше се най-вероятно изправено на два крака. Показанията на налягането подскочиха рязко нагоре, когато съществото заудря ожесточено по силовия екран. Изклив оглушителен рев с висока частота, раздра отново нощта и в същия миг атаката спря така внезапно, както беше започнала. То се отмести от екрана, обърна се и бавните, провлачени стъпки постепенно затихнаха в нощта. Хънтър въздъхна облегчено и прибра деструктора в кубура си. Отбой, нещото си отиде. След това изключи ком си и зрението му се нормализира. Какво беше това по дяволите? С разтреперан глас възкликна Уилямс. Просто някакъв посетител, отвърна му кристал. Утре сигурно отново ще се появи. Капитане, предлагам някой да стои на пост. Докторът се опитваше да си прибере пистолета, но ръцете му така трепереха, че трябваше да направи три неуспешни опита, преди да го постави на мястото му. То може да се върне, да се върне отново, докато е още тъмно. И какво от това? Поинтересува се кристал. Нали няма да може да мине през екрана? Но погледнато от друга страна, намеси се Хънтър. Мините не го засегнаха. Идеята за дежурство никак не е лоша, докторе. Аз застъпвам първа смяна, вие втора, а изследователката ще поеме последната. Така всички ще можем да поспим. Той се втренчи мрачно в стелещата се около полевия фенер мъгла. Малко светло кръгче в безкрайната нощ. Тази грамада дори не усети двете мини. Хънтър се надяваше, че тя не е от съществата, които са построили града, защото ако беше така, утрешният ден щеше да се окаже извънредно интересен. Звезда, звезда, звезда! Вече се спускаше нощта, когато Меган Дечанс и двамата бойци достигнаха каменния монолит. Спряха на известно разстояние от него и се захванаха внимателно да го изучават. Обърнаха му внимание още когато се появи на хоризонта. Но дори и сега, гледан отблизо, той си оставаше мистериозен и загадъчен. Колосът представляваше правилен куб със страна 10 метра и един единствен отвор в стената пред тях. Приличаше на вход с големина 3 на 2 метра. В него имаше само тъмнина. Повърхността на камъка изглеждаше толкова сива, че стигаше почти до черно. Изпъкнали линии и ръбове пълзяха по стените на монолита, като в каменен брашлян. От грамадата се излъчваше чувство на вечност, сякаш винаги е била на това място и нищо не може да я измести. На фона на притъмняващото небе изглеждаше като древен и отдавна изоставен мавзолей. Мисля, че за пренощуване ще ни свърши добра работа, каза накрая Меган Дечанс. Линд Холм сви неопределено рамене. Защо пък не? Спал съм и при по-лоши условия. Аз също присъедини се корби. Но до сега нито веднъж не съм спал в такъв отвратителен гроб. Само като го погледна, и ме побиват ледени тръпки. Мисля си какво ли прави тук, в средата на нищото. Ние сме на километри от града. Не е не е свен, никак не ми харесва как изглежда. Би трябвало вътре да има нещо. Преди да влезем, ще го проверим най-внимателно. Успокои го Меган де чанс. Но аз се безпокоя повече от това, което ще се спотайва извън. Тази структура, когато се спусне нощта, след всичко, което видяхме досега, Нямам представа какво може да се пръкне от мрака. Добре, че носим портативния силов екран. Продължи да упорства Корби. Добре, съгласи се де Чанс. Но ако направим лагер на открито в полето, където всеки би могъл да ни види, трудно можем да си представим какво ще ни се случи. Не смятам, че в този свят има нещо достатъчно яко да пробия силовия екран, ала не бих искала да открия, че съм се лъгала. Сега замълчи Корби и ме остави да огледам ментално онази структура. Жената затвори очи и лицето й стана безизразно. То трепна няколко пъти и се успокои, при което всякакви признаци на индивидуалност изчезнаха. Корби я изгледа втренчено, но веднага извърна очи, тъй като не можа да прикрие побилата го тръпка на ужас. Не се тревожи, ръс, произнесе тихо Линдхолм. Тя не е далеч. Скоро ще се върне. Така ли? Сякаш попита Корби но точно това всъщност ме безпокои. Мисълта на Меган Дечанс блуждаеше свободно над монолита, галейки грубата повърхност на камъка с перността си. Усещаше, че е стара, много, много стара. Времето бе минавало през равнината, но почти не беше докоснало монолита. Вътре той беше кух и напълно празен. Жената не знаеше какво да изпитва. Облегчение или притеснение. Внезапно се намръщи. Долавяше, че камъкът е някак обезпокоителен. Формите му не бяха напълно квадратни. Допълнителни ягли се набъркваха неприятно в мислите й. Те сякаш отказваха да се присъединят към формата, която бе видяла преди, и това накара душата й да се стегне. Не харесваше усещането от грамадата, но същевременно не откриваше начин да се освободи от тревожното чувство. Всичко е чисто, обърна се тя към Линдхолм. Погрижи се да направиш вътре в постройката лагер. Ръс, и аз ще издигнем защитния силов екран. После ще можем да си починем. Тримата се спогледаха, всеки очакваше другия да тръгне пръв. Накрая Меган Дечанс се обърна и закрачи към монолита. Пред вратата почти спря, но се насили и влезе. Ако тя самата не вярваше на есперността си, едва ли можеше да го очаква от бойците. Вътре свали раницата си, извади полевия фенер и го запали познатото златисто лъчение намали каменната стая до поносими размери. Тя пристъпи внимателно напред. Вътрешните стени по нищо не се различаваха от външните. Голият груб камък беше покрит с заоблени ръбове и безброй кухини. Подът, гладък и равен, само по ъглите предизвикваше безпокойство. Жената бавно се разходи из празното пространство. Колкото повече се оглеждаше, толкова по-необяснима и се струваше тревогата дори се почувства леко засрамена, че се е оставила на въображението й да я надвие. Но точно в този миг дъхът й секна. Светлината на фенера се натъкна на самотна блещукаща, млечно-бяла сфера на пода в най-далечния ъгъл. Дълго я е разглежда, не биваше да е тук. Нейната есперност би трябвало да я открие още при първото сканиране. Не казахте ли при влизането, че вътре няма нищо? Попита е Линдхолм. Есперката се стресна, подскочи, след което направо пламна. Така се бе вживяла в разглеждането, че бе оставила психическите си защити да заспят. Дори не подозираше, че боецът е тук, докато не чу гласа му. Веднага се стегна. Не трябваше да има нищо. Изрече думите си бавно и спокойно. Щях да го открия. Означава ли, че е опасно? Напълно е възможно. Точно така. Бързо каза Корби, надничайки през вратата. Хайде да се измитаме далеч от тук, докато още можем да го направим. Я по-спокойно, ръс. Сряза го Линдхолм, без да се обръща. Доколкото зная, вие двамата трябваше да се захванете с поставянето на защитата. Напомни Меган Дечанс. Поприказвахме си и сметнахме, че е възможно да помислите, че имаме намерение да ви изоставим съвсем сама. Много сте галантни, отвърна Дечанс. Всъщност, аз сама мога да се погрижа за себе си. Разбира се, изрече Линдхолм. Но не откъсна замисления си поглед от млечната сфера на пода. Ще успеете ли да измъкнете нещо от това чудо? Меган Дечанс се намръщи леко. Ще се опитам. Тя се приближи бавно до сферата, коленичи пред нея. Огледа я от всички страни, като се стараеше да не я докосва. Кълбото беше около 15 см в диаметър и излъчваше студен, перлен блясък. Жената се откъсна от себе си. И нежно докосна нещото със своята есперност. Слънцето продължаваше да свети ярко и отвратително в блещукащото небе. От всички страни се извисяваха сгради. Нещо непонятно и ужасно се усещаше някъде наблизо и навсякъде. Кости, разпръснати и разкривени. Плът, стичаща се от потрепващите лицеви части. Очи, превръщащи се в течност и течащи незнайно къде. Същества скачаха и се блъскаха едно от друго, Плъзгаха се по телата и се разтапяха. Крясък, ечи, Меган де Чанс, рязко издърпа мисълта си от безкрайния поток образи. Падна назад по гръб, а устните й замърдаха беззвучно. Линд Холм протегна ръка да я успокои, но тя замахна слабо да го удари. Той приклекна до нея и заговори бавно и отешително, докато накрая безмълвната паника отстъпи и тя отново можеше да мисли свободно. Жената задиша дълбоко и трескаво. Накваси с език пресъхналите си устни. Какво се случи? Попита Линдхолм. Кълбото, изрече дрезгаво Меган Дечанс. Съдържа запис направо от някакъв чужд ум. И какво видя? Намеси се и Корби. Тя бавно поклати глава. Лудост, ужас и насилие, не знам точно. Още не мога да го осъзная напълно. За всеки случай, не докосвайте кълбото лесно може да се загубите в него. Жената се изправи на крака, обърна гръб на бойците от флота и започна да рови в раницата си. Мъжете се спогледаха. Линд Холм сви рамена и напусна стаята. След кратко колебание Корби го последва. Поставянето на мините им отне много повече време, отколкото бяха очаквали. Почвата наоколо се оказа скалиста и твърда и техните инструменти смъка я дълбаеха. Бързо се изпотиха. Очертаха периметъра, чак когато светлината почти напълно угасна. Единствено златистият лъч на фенера, част от който се процеждаше през отвора на монолита, изглеждаше топъл и примамлив. Двамата влязоха вътре, потривайки ръце, и се заеха да помагат на Дечанс да привърши настройката на преносимия генератор на силовото поле. Активираха го и тримата се отпуснаха да си починат. След малко оставиха спалните си чували на страни и без желание започнаха да приготвят вечерята си, която се състоеше от противни купчета и дестилирана безвкусна вода. Накрая легнаха и зачакаха идването на утрото. Никой от тях не искаше да заспива, но всички знаеха, че трябва поне да опитат. С идването на следващия ден, щяха да имат нужда от мобилизиране на цялата си сила и издръжливост. Гласът на капитана звучеше спокойно и уверено, когато се свърза с тях след вечеря. Меган Дечанс се постара и нейният да не изглежда по-зле. Корби се канеше сериозно да се намеси в разговора и да сподели колко е разтревожен от вида на монолита, но накрая се отказа. Хънтър нямаше да го разбере правилно. Може би, като достигнато от реграда. Е, той имаше лоши предчувствия и за града. За голяма своя изненада Еспер Дечанс заспа почти мигновено. Линдхулм се бе изтегнал по гръб с затворени очи и изглеждаше както винаги спокоен и невъзмутим. Корби се взираше в двамата си спътници. Никога преди не беше имал по-голяма нужда от сън. Отпусна се, като се надяваше да заспи бързо. Все още държеше широко отворени очите си, а ръцете притискаше силно до гърдите си. Очакваше монолитът да изглежда по-малко заплашителен, ако прекара известно време буден, но не стана. Таванът беше твърде високо, а светлината на фенера. Недостатъчна да проникне до ъглите, и дори най-слабият шум отекваше многократно в тишината. Той измъкна деструктора си и провери енергийното му ниво. Успокои се, беше доста високо, но все пак трябваше да се насили, преди да го прибере обратно на мястото му. Станал си нещо нервен ръс. Корби метна бърз поглед по посока на гласа и видя Линдхолм да седи върху спалния си чувал. Усмихна му се и сви извиняващо се рамене. Мястото не ми харесва, Свен. Изрече той топло, като се стараеше да не говори високо. Представи си само, опитвам се, насилвам се да си спомня поне едно нещо на тази смръдлива планета, което да ми е харесало и не мога. Намразих я свен, и това си е. Изтрио снисопакото на ръката си и не се изненада, когато тя затрепера. Трябва нещо да пие на свен. Бих се справил с нервите си, ако пи на нещо силно. Съжалявам, бръз. Както знаеш, аз не пия. Иначе щях да пренеса някоя и друга бутилка контрабандно на катера. Ох, направих го, но ги откриха. Корби направо се разтрепера от спомена, а лицето му лъщеше от пот въпреки студа. Мразя този свят. Не искам да се намирам тук. Той също не ни иска. Мисля си какво всъщност правя в тази проклета ескадрила. Никога не съм възнамерявал да ставам колонист. Във флота служа от 16 годишна възраст и никога не съм прекарвал на една и съща планета повече от година. Така ми харесваше. Единствената причина да съм тук е, защото ми изглеждаше по-добра възможност, отколкото да прекарам остатъка от живота си във военен затвор. Представяш ли си какъв глупак съм бил? Тази планета е по-лоша и от най-лошия затвор. Успокой се, Ръс. Лесно е да го кажеш. Но нали и ти видя онази гора и онези неща, които не изскачаха изпод земята, бил съм на повече светове, отколкото мога да преброя, виждал съм на тях доста странни неща, но в тях винаги съм намирал поне намек на някакъв смисъл. А този свят е побъркан, кошмар, от който не можеш да се събудиш и да избягаш. Утре имаме намерение да влезем в един град, пълен с подобни на тази сгради. Не мисля, че ще съм спокоен. Той потърси умолително погледа на Линдхолм. Какво да правя, Свен, не мога да остана на тази земя, но не мога и да я напусна. Хванат съм в истински капан. Добре де, ръс, успокой се. Нали аз съм тук, прекъсна го бързо Линдхулм, когато гласът на Корби стана истеричен. Запомни едно. Ти не си сам. Всички ние сме в една и съща лодка. И ако искаме да оцелеем, трябва да се държим здраво един за друг. Спомни си, че всички онези светове, които си видял, първоначално са изглеждали доста зле. Това просто е един друг свят и нищо повече. Само един друг свят. Корби дълбоко въздъхна. Благодари на Линдхолм с поглед и се усмихна закачливо. Как го правиш, Свен? Как успяваш да останеш спокоен през цялото време? Или има нещо тайно, което си научил на арените? Би могло да се каже и така. Линдхолм се взря замислено през отвора в тъмнината. Много неща могат да се научат на арените. Стига да останеш жив достатъчно дълго. Научаваш се да не се страхуваш, защото иначе можеш да бъдеш убит лесно. Научаваш се да не се сприятеляваш, защото на следващия ден може да се наложи да убиеш приятеля си. Научаваш се, че няма нищо гарантирано, дори и един единствен ден от живота ти. Накрая стигаш до извода, че не трябва да ти пука от нищо, нито от убийства, нито от напрежение, нито от собственият ти живот едва тогава можеш да поемеш всякакъв риск и да надделееш при сблъсъка с всякакви чудатости, защото нищо вече няма значение, въобще нищо. Линдхолм погледна Корби. Проблемът, ръс, е всъщност в това, че след като си напуснал арените, наученото там си остава вътре в теб. И вече не чувстваш нищо. Аз не се смея, не плача, не се страхувам, не съм добър. Арените са изсмукали всичко от душата ми, но в мен е останало достатъчно от онова, което съм бил, за да мога да преценя какво съм загубил. Трудно ми е да проявявам интерес към каквото и да е ръс, защото за мен наистина нищо няма значение. А аз? попита Корби бавно. Имам ли значение за теб? Не знам, отвърна Линдхулм. Спомням си за годините, когато заедно служехме в флота, но аз обичам да си спомням за мечтите, които съм имал някога, и тази мечта е някак си по-ясна от всичко друго. През останалото време просто следвам своята воля. Не разчитай на мен, ръс. Не е останало много от душата ми. Еспер Дечан спростена в съня си и двамата мъже я погледнаха стреснато. Тя мърдаше неспокойно. Кошмар, каза Корби. Не ме изненадва. Първата мина избухна с оглушителен гръм, последваха я веднага още две. Лунна ярка светлина. Мъжете мигновено се оказаха прави, с деструктори в ръце, а де Чанс отвори широко очи. По дяволите, изруга Корби. Какво ли е това? Нещо е вървяло навън, отговори Линдхолм. И е настъпило мините. Изключи фенера, ръс, Корби се подчини и загаси фенера. Тъмнината веднага се настани в монолита, сякаш никога не го беше напускала. Мъжете стиснаха здраво пистолетите си и зачакаха очите им да свикнат с мрака. Каквото и да е онова там навън, то не е само, каза Корби. Ще са нужни повече същества, за да се справят с мините. Усещам нещо, изрече Меган Дечанс, като се намръщи рязко. Трудно задържам образа му. Улавям прекалено много записи, прекалено много, за да ги преброя. Те се движат, кръжат, всички те са около нас. Ние сме обградени. Избухна поредната мина. Тъмнината беше пронизана с ослепителна светлина корби зърна тъмни неясни сенки, да обикалят тромаво около монолита, отвъд периметъра и веднага тропането се върна. Чуваше се нещо като гигантско сърцебиене, което започваше да блъска по силовия екран с ужасяващо търпение, настойчивост и решителност. Боецът няколко пъти облиза пресъхналите си устни и неистово се втренчи в мрака. «Спокойно, Корби», каза Меган Дечанс. «Силовият екран ще издържи». По дяволите мислеше си той, сега някой би казал, че съм турба с капани нерви. Тя е права, спокойно произнесе Линдхулм. Силовият екран е проектиран така, че да издържи всичко, дори деструктор или атомен взрив. Нищо не може да мине през него с груба и брутална сила. Сякаш в отговор на думите му чукането спря внезапно. Заредената със скрита заплаха тишина отново се възцари в нощта. Меган Дечанс се размърда неспокойно. Спряха да се движат. Стоят там, Сякаш очакват нещо. Впрочем, долавям нещо друго, нещо по-близо. Подът под краката им внезапно подскочи и се разцепи с оглушителен трясък. Пукнатини плъзнаха навсякъде. И тримата смъка се опитваха да се задържат на крака. Пробили са тунел под земята, завика Меган де Чанс. Идват за нас. Някой да намери фенера. Изрева Линдхолм. Запуши тази дупка, Корби приклекна като яхна една издатина на повдигащия се пот и напъха деструктора в най-близката пукнатина. Натисна спусъка и взрив изсушаваща земята енергия избухна долу. Оттам нещо изкрещя пронизително и след миг тихна. Линд Холм и Меган Дечанс последваха примера му. Стрелбата бе съпроводена с повдигане на камъка и дълго време цареше само тишина и мрак. Те си отиват, размърда се по едно време, бавно Дечанс. Всички си отиват. Линдхолм намери най-сетне полевия фенер и го включи отново. Бледата златиста светлина им подейства успокояващо след гнетящата и владяваща до паника тъмнина. Подът бе осеян с пукнатини и натрушен камък. Таванът не беше в по-добро състояние. Корби и Линдхолм се спогледаха и истерично се разсмяха. Отличен изстрел, Ръс. Добре де, добре, изрече Корби. Знаеш как става това. Някои неща никога не се забравят. Трета глава. Градът. Капитан Хънтър и неговата група към 11 сутринта достигнаха покрайнините на чуждия град. Яркото сребърно слънце се издигаше високо в бледо-зеленото небе и неговата светлина, отразена от кулите на града, беше прекалено силна, за да се гледа. Потоци от сиви облаци се простираха по небето като букви от някакъв чужд език, а студеният все още въздух режеше като браснач. Хънтър се загръщаше поплътно и то не само заради студа. Известно време той стоеше като се взираше в глада, но все още не можеше да свикне с него. Той се простираше пред погледа му като гигантска загадка, от оговорът на която нямаше да добие смисъл, дори и да го знаеше. Очевидното отклонение на града го заливаше като вкоченясващо студена вълна. Огромните сгради бяха назъбени и асиметрични, Сости и ръбове и изопачени, покрити с миди покриви. Странни светлини светеха в празните прозорци, като заплашителни погледи на свирепи очи. Каменни и монолитни обелиски стояха до кулите от блещукащ кристал и виещи се стъклени структури, прекалено заплетени за окото да се спре леко на тях. Имаше отворени врати и прозорци, чието размери внушаваха, че съществата, които са ги обитавали, са били поне два пъти по-едри от хората. Тънки метални нишки и сяха като паяжини между сградите, оформяйки някакво подобие на плетеница високо над земята. Ни звук в застоялия въздух, ни следа от някакво движение, където и да е в града. Хънтър местеше поглед от една страна, постройка на друга, опитвайки се да открие поне нещо привично, на което да се спре, но нямаше нищо, което разумът му да можеше спокойно да приеме. Чуждата архитектура, подсъзнателно, на някакво много дълбоко ниво, му причиняваше огромно безпокойство. Тя не следваше каквито и да било човешки правила за смисъл и изпълнение. От абсолютните размери на мястото го побиваха тръпки. Който или каквото и да е това построило града, то мащабите му са значително по-големи от човешките. Тук сме вече почти час, капитане, каза изследователката Кристал. А и помен няма от другата група. Може нещо да им се е случило, предположи Уилямс. Щяха да се обадят, ако са изпаднали в беда, възрази Хантър. Но всъщност, вие сте права и следовател. Не може да висим тук цял ден, ще се свържа с тях, за да им съобщя, че сме пристигнали. Той активира ком но очите му останаха впити в града пред него. Еспер де Чанс, тук капитан Хантър. Рапортувайте за вашето положение. Не последва никакъв отговор, само зловеща тишина и то дори без пукане. Хънтър и Кристал се спогледаха. Еспер де Чанс, тук капитан Хънтър. Моля, рапортувайте за вашето положение. Виждате ли града? Той изчака известно време, но отговор отново не се получи. Линдхолм, Корби, чувате ли ме? Тишината се проточи. Изследовател, чувате ли ме по вашата импланта? Съвсем нормално, капитане. Нашата апаратура е в изправност тогава при тях се е случило нещо лошо. Освен ако градът се намесва с някакъв сигнал, каза Уилямс. Хантър се смръщи замислено. Еспер де Чанс, ако по неизвестни ме чувате, но не можете да отговорите, знайте, че възнамеряваме да влезем в града. Близо до центъра му се извисява огромна медна кула. Опитайте да се присъедините там към нас. Ако не сте там до настъпването на нощта, около 1900 часа катерно време, ние ще се върнем на западната граница на града и ще направим лагер. Капитан Хънтър, изключвам. Той отново погледна нещастно към града. Направихме всичко възможно. Хайде да тръгваме и да погледнем по-отблизо. Пригответе пистолетите, но никаква стрелба, освен ако не се появи определена заплаха. Капитанът тръгна пръв, но се спря, когато Кристал размаха ръка. Аз трябва да съм начало, капитане. Нали съм изследовател? Хънтър леко се намръщи, но се съгласи. Тя имаше право. Бяха навлезли в нейна територия. Тя ги подкани да я следват с жест и ги поведе надолу по един къс скат към града. Капитанът вървеше непосредствено след жената, а Уилямс завършваше колоната. Сега, когато се движеха по широките улици, между масивните сгради, градът им се струваше още по-огромен и заплашителен. Кули тъмни като нощта, осеяни с остри пурпурни очертания, приличаха на протегнати за молитва ръце. Невероятните мащаби и свръх могъщите форми на постройките караха Хънтър да се чувства като дете бродещо през един свят на възрастни. Стъпките им отекваха едва-едва. Звукът почти мигновено се поглъщаше от извисяващите се от двете им страни стени. Капитанът сякаш понасеше добре тишината, но накрая не издържа. Вие сте експерт и следовател. Някакъв коментар. Само очевидното, капитане. С изключение на някои екзотични изпълнения, повечето сгради са просто огромни каменни плочи. Съдейки по отчукването и потъмняването на материала, смятам, че стърчат така от векове. Сложността и заплетеността на някои структури сочат високо ниво на цивилизацията. Въпросът е защо жителите на града са запазили примитивните каменни сгради. От преклонение пред миналото, заради паметта на прадедите си, още е рано да се определи. Може би те са смятали произведенията от камък за изкуство. И още нещо интересно. Вървим повече от половин час, минахме голяма част от покрайнините на града, но все още не сме открили и най-малък знак, който да сочи, че това място е населено. Каквото и да е ставало тук, то вече е приключило преди много време. Може причината да е била война, може и някакъв вид екологична катастрофа. Може всички да са се самоубили, може да е нещо, за което ние нямаме име. Разбирането на една чужда култура изисква време, капитане. Техните мозъци изглежда не са действали като нашите. Може би трябва да проникнем в някоя сграда, предложи Уилямс неуверено. Има толкова много неща, които вътрешността и подредбата им може да ни подскаже. Ако щастието ни се усмихне, може да се натъкнем на някакъв вид компютърни записи. Предпочитам да продължим обиколката, каза Кристал спокойно. Не сме видели достатъчно, за да сме уверени, че наистина е изоставен. Не ми харесва идеята да попаднем на засада, само защото не сме били достатъчно предпазливи и акуратни. Всъщност, капитан Хантер, вие трябва да решите. Той спря насред улицата, а другите го наобиколиха. Най-близката сграда изглеждаше изваена от един единствен кристален блок, чието ръбове изглеждаха остри като набраснач, премрежен във вътрешността с пурпурни жилки които обезпокоително приличаха на вени, огромна врата, състояща се една лъщяща от блясък метална плоча и никакви прозорци. Хънтър задъвка вътрешностите на бузите си. Би могло да има нещо вътре, притаено, което наблюдава и чака. Тази мисъл не му харесваше изобщо. Ако някой или нещо го наблюдава и следи, би искал да знае това. И все пак, колкото повече гледаше кристалната структура, толкова по-зле се чувстваше – Внезапно осъзна, че няма никакво желание да доближи сградата. Беше твърде странна, твърде различна. Създаваше усещане за нещо лошо. Безумно. Хънтър силно преглътна. Усети как познатата паника се появява. Страхуваше се да вземе решение, защото то можеше да бъде неправилно. Той трябваше да се стегне, докато все още можеше. Добре, ще влезем вътре. Кристал, ти ще вървиш първа. Уилямс. Стой близо до мен и не докосвай нищо. Изследователката кимна и се насочи към вратата. Уилямс понечи да я последва, но Хънтър го отмести. Металната плоча, която служеше за врата, би могла да представлява скрит капан, да е заредена с бомбички или нещо от този род. Кристал стоеше на няколко крачки от нея и я изучаваше внимателно. Беше висока около 4 метра и 3 широка. Не се виждаше нито дръжка. Нито каквато и да е следа от механизми за заключване. Нямаше и каса. Металът просто се долепваше плътно до кристала. Жената бутна леко преградата с крак, после още веднъж, но не последва нищо. Протегна ръка и докосна потъмнялата повърхност. Усети, че е гореща и веднага се дръпна, а после помири се върха на пръстите си. Миришеха на нещо, което не можа да определи. Добре, каза си, щом се двумиш, действай направо направи крачка назад, вдигна деструктора и натисна спусъка. Енергийният заряд изби и отпрати навътре вратата. Появи се дупка в кристала с остри ръбове. Изследователката тръгна бавно напред, взирайки се в отвора, който прекрачи решително, следвана от Хънтър и Уилямс. Вътре имаше лека светлина, но това беше странен вид излъчване. Кристалът сякаш пропускаше дневната светлина, но смъглив и опойващ блясък. Металната врата лежеше просната по средата на помещението. Беше изкривена и натрошена, но въпреки това цялостна по някакъв необясним начин. Хънтър тихо подсвирна. В империята нямаше такъв материал, който би могъл да издържи на насочения в упор лъч на деструктора. Той бавно се огледа наоколо. Намираха се в огромно помещение 15 на 15 метра. По кристалния пот навсякъде бяха осеяни, изкривени и виещи се форми, които за него нямаха никакъв смисъл. Биха могли да бъдат и мебели, и статуи, и някакъв особен вид висша техника. Без вмъкнат в тях подтекст, те биха могли да бъдат каквото и да е. Дълги извити линии бяха изгравирани от пода до тавана в кристалните стени. Но предназначението им оставаше скрито. Ако имаше някой тука, шумът щеше да го раздвижи до сега, каза Уилямс. Той неохотно огледа стаята. Може да са напуснали по някаква съществена причина. Кристал бавно се запъпи към отвора в отсрещната стена, а хънтър и Уилямсия следваха. Ако някога е имало врата, то е било много отдавна. Те го преминаха и се озоваха в основата на някаква кула. Капитанът вдигна очи към лъчистата кристална колона и дъхът му спря. Върхът и се губеше стотина метра нагоре в смътната светлина, която строеше от кристалните стени. Това е оптическа иллюзия. Помисли си, той е удивен. Само така трябва да е. Невъзможно е сградата да е толкова висока. Отмести с труд погледа си и се съсредоточи на тясната рампа, която се виеше спирално нагоре по вътрешната стена. Тя започваше непосредствено от пода и продължаваше до дето стигаше погледа му. Ширината й беше около 2 метра, а повърхността гладка и чиста като останалата част на опушения кристал. Рампа вместо стъпала. Забеляза Уилямс. Това непременно означава нещо. Няма съмнение, съгласи се Кристал. Но какво? Прекалено рано е да правим заключения, докторе. Гласът и лицето й бяха както винаги безпристрастни, и все пак Хънтър беше сигурен, че долавя някакъв вътрешен огън, ентусиазъм, нещо, което липсваше преди. Кристал беше попаднала в стихията си, и това и личеше. Тя започна да се катери по рампата. Бутушите й се тътреха и плъзгаха по гладката повърхност. Придържаше се с труд към вътрешната стена, но скоро откри как да пази равновесие. Хънтър и Уилям справяха като нея. Едно падане щеше да бъде фатално. Липсата на парапети с височината ставаше замайващо. Мисълта за това се загнезди в главата на капитана. Как би трябвало да изглежда едно същество построило тази рампа? Очевидно то не се безпокоеше от евентуално падане. Продължиха да се изкачват, следвайки спиралата плътно долепени до стената. Преминаха край доста врати, които водеха неизвестно къде, но кристал ги отмина и двамата изпътника трябваше да се подчинят, ако не искаха да изостанат. По едно време Хънтер изпита силни болки в бедрата, и когато погледна колоната надолу, не видят дъното на кулата. Осеяният скърваво-червени жилки кристал, който продължаваше да излъчва мъгливата си светлина, бе навсякъде около него. Загуби чувство за ориентация и странно, сякаш винаги се бе катерил по тази рампа и щеше да го прави до безкрайност. Като шок му подейства внезапното кривване на кристал в един отвор в стената, и той едва сега разбра, че са стигнали върха на кулата, инстинктивно се обърна да се убеди, че Уилям се след него и като видя фигурата му, тръгна след изследователката. Тя беше застанала на широка открита платформа и оглеждаше града. Намираха се на нещо на вид много крехко, но което с лекота издържаше тяхната тежест. Парапети отново нямаше и капитанът се стараеше да бъде поне на метър от ръба. Погледна надолу и веднага му се зави свят. Височината беше почти 300 метра, а той беше готов да се закълне, че сградата не беше толкова висока, когато влязоха в нея. Но това изобщо не безпокоеше изследователката. Тя обхващаше с поглед целият град с жаден израз на лицето. Хънтър предпазливо е наближи и така направи място и на Уилямс да се наслади на изгледа. В първия миг той не успя да прецени истинската площ и мащабите на града. Последният се простираше на километри във всички посоки, мистериозен ландшафт от камък, метал и стъкло. Лъскавите ленти на пътищата се преплитаха като мрежата на пая, който е готов да лови всичко попаднало и мърдащо в нея. Долу не се забелязваше никакво движение. Цареше спокойствие и тишина. Но все така продължаваше да трепка странна светлина в прозорците, като очи на стражи, а във въздуха имаше почти усещащо се напрежение. И така, и проговори най-сетне Хънтър. Вие сте на ход. Какъв ще бъде той? Тук има живот, отвърна Кристал с равен глас. Усещам го. Градът е прекалено чист и недокоснат от времето и околната среда, за да е изоставен както изглежда на пръв поглед. Така че каквото и да е то, което обитава тук, се крие от нас. От опит знам, че най-добрият начин да подплашиш нещо, което се крие, е да ме поставиш капан, в който да има нещо примамливо. Някой от нас ли? Каза Хантър. Мен, ако трябва да бъдем точни, каза изследователката Кристал. Тя внезапно се разсмя и Хантър насила отклони поглед от тълчността, която загоря в очите й. Звезда, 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 Меган Дечанс и двамата изпътника стояха на края на града. Редицата високи назъбени кули се изправяха пред тях като преграда, тъжни и загадъчни в ярката дневна светлина. Тя се потърка по челото. Само един поглед към чуждия град бе достатъчен да й причини главоболие. Нейната есперност продължаваше да се опитва да открие смисъл в безумните форми но не успяваше да ги обясни с теорията на архитектурата. Основаваха се на чужда и неясна логика. Мъжете застанаха неспокойни от двете и страни. Дечанс отново използва комимплантата си. Капитан Хънтър. Тук е спер Дечанс. Моля, отговорете. Пак ли нищо? Процеди Корби. Нищо, отвърна Меган. Можеш да опиташ се сперността си, предложи Линдхолм. Меган Дечанс се взираше в града, преструвайки се, че не го чува да се опита телепатичен контакт, бе най-очевидното нещо, което следваше да направи. Но тя с нищо не можеше да си обясни, защо изпитваше такова нежелание да го осъществи. Единственото, което знаеше бе, че щом си го помисляше и я обливаше студена пот. Още помнеше за връзката, която бе направила там, от катера, когато за пръв път бе насочила есперността си към Улф, четвърто римско. Открила бе нещо огромно. Старо и могъщо, нещо противно и ужасно. То не беше само. Беше сигурна, че се крие някъде из дебрите на града и я очаква. Очаква да открие есперността си и така да я улови. Но тя трябваше да определи местоположението на Капитан Хънтър. Трябваше да открие какво се е случило с другата група. И преди всичко трябваше да преодолее страха си, защото иначе никога нямаше да се освободи от него. Можеше и трябваше да го направи. Тя беше телепат. Трениран от империята и можеше да надмогне всичко. Затвори очи и изпрати мисълта си нагоре и навън, простирайки я над града. Първо направи един предпазлив опит, готова да се затвори. Зад стоя защитен екран и при най-малкия намек за някаква опасност, но градът изглеждаше спокоен, тих и празен. Тя изпрати мисълта си още по-напред, но не откри следа от капитана и хората му. Нямаше го и тревожното присъствие което бе почувствала преди. Върна се обратно в тялото си, улюлявайки се известно време, защото главата отново я заболя и то по-силно от преди. Нищо, призна си тя откровено. Подяволите, или капитанън, и хората му не са там, или... Или какво? Намеси се корби. Не знам, Меган Дечанс се намръщи замислено. Успях все пак да уловя нещичко, смътен образ наистина, но би могло да е от значение. Вие не виждате от тук, но в средата на града има огромна медна кула. Мисля, че е важна за града, но и за нас в известна степен. Ще тръгнем натам. Не е кой знае какво, но е по-добро, отколкото да седим тук на студа. Корби и Линдхолм се спогледаха, но не казаха нищо. Дечан се стегна и ги поведе навътре в чуждия град. Мъжете вървяха мълчаливо след нея с пушки в ръце. Сгради от камък и метал се извисяваха около тях преграждайки блестящите слънчеви лъчи. Странно светлина строеше от отворените прозорци, цветовете бавно променяха оттенъка си, докато се лишаваха от всякакъв смисъл. Единственият звук беше лекото топуркане на бутушите по твърдата и неподатлива земя. Сенките бяха невероятно плътни и студени. Корби усети познато пробождане по тила, което означаваше, че някой го наблюдава. Военните инстинкти може и да не са така признати като есперността, но могат да помогнат на човек да запази живота си, ако се вслушва в тях. Той усърдно изучаваше отворите в сградите наоколо и непрекъснато беше на штрек за най-малкия шум и най-лекото движение, но това, което го следеше, не смяташе да се показва. Въпреки това, Корби стисна по здраво деструктура си, но и това не го успокои особено от какво значение е силата на оръжието ти, щом няма в какво да се прицелиш. Той изобщо не хареса града. Формите на сградите и техните размери го подтискаха по някакъв неуловим начин, а широките улици бяха проектирани по неразбираеми принципи. Безукорната им равнинност и безизразността им сякаш подсказваха, че не са докосвани от превозни средства и от времето. Даже въздухът миришеше на лошо. Серните изпарения от равнината бяха отстъпили място на нещо мазно, метално, което стържеше по нервите му. Това е едно мъртво място, каза Линдхолм. Нищо не живее тук от векове. Може би това предпочитаме да си мислим. Отвърна Корби. Тук се крие нещо, усещам го. Линдхолм трепна. Надявам се да е така. Не би ми било приятно да мисля, че за нищо съм бил целия този път. Да не си полудял. В равнината бяхме заобиколени от стоношки убийци, Топящата се гора за малко не ни изяде. Да не забравяме проклетите гейзери и накрая, през нощта, бяхме нападнати от нещо, чието избухващи мини изобщо не ни смотиха. А ти предпочиташ да се срещнем с нещо, от което мисълта трепери. Да вървим свен. Мразя да мисля за някакви си софистични форми на живот на тази планета и да се чудя как ли изглеждат те. Точно тук би могло да има нещо. Линдхолм, се взря в една от вратите, край която минаваха. Каквото и да живее тук, то трябва да е голямо. Някаква раса гиганти. Помисли си само. Предпочитам да не го правя. Внимание! Прокънтя в тишината гласът на дечанс и мъжете замръзнаха на място, инстинктивно вдигайки за стрелба деструкторите си. Какво има? Попита Корби. Не съм сигурна. Оставете ми да мисля. Тя се опита да извади есперността си, но не успя очевидно обитаващата градът чужда сила бе много по-могъща. Мисля, че съзрях нещо да се движи в периферията на моето зрение. Надолу по този път. Флотските проследиха посоката на жеста и, след което се спогледаха. Всичко може да е, изрече Корби. Най-вероятно няма нищо, отсече Линдхулм. Няма смисъл да рискуваме на празно. Както каза капитанът, ние сме само разузнавателна бригада. Ако наистина тук има нещо, то не е изключено да ни примамва в някакъв капан. И така да е. Хайде, след него. Добре. Те се захилиха един на друг и се понесоха надолу по улицата. Бяха му дали достатъчно време да избяга, стига да беше животно. От друга страна, ако той искаше да го последват, щеше все още да е там и да ги очаква. Меган Дечанс бързаше заедно с тях, като с очи фиксираше мястото, където бе видяла движението. Озоваха се на кръстовище. Спряха и се огледаха. Не се виждаше никаква следа от живо същество, но далеч надолу от дясната страна една огромна метална врата бавно се затваряше. Хората тихо се приближиха до нея с готови деструктори в ръце. Вратата беше здраво залостена и по безличния материал не се забелязваше никаква следа от дръжка и дори намек на ключалка. Корби стреля с деструктора си. Разнебитената врата падна навътре, но остана цяла. Линдхолм изтича напред и зае позиция, докато Корби презареждаше оръжието си, след което заедно влязоха вътре. Повалните панели, закрепени на високия таван, се разхождаха вариращи в оттенъците на червеното пламтящи петна. Нито едно от тях не беше достатъчно ярко. Стените бяха премрежени от блестящи метални нишки. Там, където се кръстосваха, изпъкваха като гроздове тъмни възли и се групираха в някаква непонятна структура. Масивни, тромави машини се подаваха от пода, стените и тавана, като нито една не приличаше на друга. По тях си играеха най-разнообразни светлини и режеха окото, ако то се спираше по-продължително на някоя. Мигането ставаше на произволни интервали и нищо не подсказваше как, защо и за какво работят тези съоръжения. Глух, по-скоро подразбиращ се, отколкото усещаш се шум, пронизваше въздуха и създаваше напрегнато статично усещане. Какво ли представлява това място?, запита се Линдхолм. Убий ме, ако зная, отвърна Корби. Но може би е важно, ако тези машини още си вършат работата, след като всичко друго е преустановено отдавна. Погледнете само колко чисто е тук. Не се вижда нито едно петънце. Останалата част на града изглежда изоставена от векове, но в това помещение изглежда така, сякаш операторите на тези машини са излезли в почивка и след малко ще се върнат. Векове, измърмори Линдхолм. Дали не са сработили най-неочаквано при нашето влизане? Не знам, може би. Имам лошо предчувствие, Свен. Хайде да се махаме. Почакай малко, Рос. Линдхолм погледна към Дечанс. Какво мислите, Вие, Еспер? Може ли да ни кажете нещо за това място? Еспер Дечанс поклати глава. Моята Есперност е почти безполезна сега. Тук всичко ми е чуждо. Моята мисъл, може да се изгуби в този хоас. Аз съм само един еспер, а не изследовател като Кристал. Тя би трябвало да се сети, за какво може да служат тези машини. Извън моите познания са. Бихте ли успели да отделили една от тях и да определите кое създава това хълцане? Без специална екипировка не, каза Корби. Дори и тогава не изпитвам желание да си пъхам гагата, където не ми е работата. Да предположим, че накарам някоя от тези неща да прави нещо... А след това не успея да го изключа. Освен това, не мога да кажа, че ми харесва вида им, Свен. Да, знам. Ти мислиш, че някой ни наблюдава. И аз започвам да мисля същото. Това е по твоята част, Еспер. Ти изглеждаш наред. Да си тръгваме ли или ще продължим, мисля, че бихме могли да поизучим това място, отвърна тя спокойно. Потърсете врата, стълби ли нещо подобно те се оживиха и затърсиха път през грамадите на непознатите машини, като се стараеха да не докосват нищо. Постоянното хъмкане на машините се носеше настойчиво на границите на техния слух, като скръбен стон, който не може да се спре. Корби се втренчи в една от тях и неволно си помисли, че може би ще падне смях, ако стреля в някоя с деструктора си, е и така да види какво ще се случи никога не изпитваше преклонение пред мистериите. Винаги е искал да знае какво става и къде се намира. Стига с това да промени нещата в своя полза. Бързо се огледа, когато Линдхолм извика нещо. Грамадният мъж стоеше пред отвора на врата в отсрещната стена. Откъде по дяволите се появи това? Изненада се корби. Убий ме, ако зная, отвърна Линдхолм. Кълна се преди миг нямаше нищо. Може би случайно сме натиснали отварящия механизъм. Да, може би. Навъз си се корби. В помещението от татък бе тъмно и мрачно. Бледо-розовата светлина не проникваше надалеч. Линдхолм пристъпи напред с насочен деструктор. Корби го следваше плътно по петите. Меган Дечанс не помръдна от мястото си. Линдхолм с спокойни и отмерени стъпки закрачи през отвора, местейки бързо деструктора в различни посоки, като очакваше да се появи от някъде цел. Но стаята се ширеше празна и изоставена, стените й бяха голи и безлични, а високият таван чезнеше в мрака. Успокоен той свали оръжието си и започна да се разхожда насам натам. Корби и Дечанс също влязоха вътре. Ама че весело местенце, изтърси Корби. Ако не сте го забелязали още, ще ви кажа, че други врати не се виждат. Какво ли ще стане, ако входът, пред който преди миг минахме, се затвори? А, тогава ще трябва да избиеш дубка в стената. Еспер Дечанс, добре ли сте? Мъжете веднага я е наобиколиха, понеже тя се олюляваше. Лицето на жената бе станало призрачно бледо от неясната светлина, а погледът ти бе втренчен, неподвижно в една точка. Не мога да ги чуя. Изрече тя тихо. Усещам ги заобиколили са ни. Събуждат се. Кои са те? стресна се корби. Събуждат се, прошепна дечанс. Идват за нас. Те искат това, което ни прави здравомислещи. Четвърта глава. Чуждото. Ако и поставим капнк, каза изследователката Кристал. Аз трябва да бъда стравта. Не се обиждайте, капитане, по-вероятно е да оцелея. Дори нещата да тръгнат зле. Нямам възражения, съгласи се Хънтър. Преди време съм виждал изследовател в действие. Надявам се, че е било от разстояние, каза Кристал. Разбира се, засмя се Хънтър. Щом съм тук. Кристал се усмихна мимолетно и огледа просторния площад, където смятаха да поставят капана си. На зъбените метални постройки стояха в непосредствено съседство с вседесъщите каменни монолити и заплетени сгради от блестящо стъкло. Към него водеха три подстъпа, единият от които бе преграден от висока чакълена стена, възникнала сред срутването на една сграда. Нямаше никакъв белег, който да оказва защо се разрушава, докато съседните изглеждаха непокътнати. Есперката извади сабята от ножницата и изпробва нивото на мъдростта на силовия си екран. Всичко изглеждаше наред. Сега оставаше само плячката да се хване в капана, а те да и се нахвърлят. Беше така просто и правилно, че не можеше да не сработи. Хънтър и Уилямс щяха да напуснат площада, вдигайки голям шум, след което по заобиколен път щяха да се върнат тихо и да се притаят в някакво прикритие. От своя страна Кристал ще стои спокойно на средата на площада и ще чака нещо да дойде. Обичаше да действа направо, когато беше възможно, и смяташе, че колкото по-сложен е един план, толкова по-голям шанс има да се провали. Освен това, те сега нямаха никакво време. До падането на нощта оставаха три часа, и никой от тях не желаеше да остава потъмно в града. Той можеше и да изглежда изоставен, но в него имаше призраци и те не изглеждаха никак дружелюбни. Хънтър и Уилямс шумно се сбогуваха и напуснаха площада. Той изглеждаше напълно спокоен. Кристал отиде до чекалената стена, седна на една удобна на външен вид метална плоча и извади от джоба си цигара. Позабави се с запалването й, като се стараеше да създава впечатление на пълно отпускане и спокойствие. Скоро остана къс фас, при нормални условия щеше да го хвърли, но тя бе почти свършила пакета, който бе донесла със себе си, и затова прибра загасения остатък. Ни пилей, ни желай, обичаше да казва майка й. Тя извади сагата си, после парцал от бутуша си и започна да чисти острието с бавни, равномерни движения. Познатият ритуал я успокояваше но колкото и да протакаше, работата бе свършена, Кристал прибра парцала на мястото му, а сабета сложи на скута си. Отлично оръжие, клеймър, предаван по наследство през последните три поколения на нейното семейство. Тя се надяваше да не посрами сабета, въпреки че понякога изпитваше съмнение. В повечето случаи съдбата на изследователят бе несигурна. Мислите й се прехвърлиха на очаквания сблъсък. Ако се съдеше по мащабите на сградите, съществото, което трябваше да се появи, щеше да бъде високо около 2-2,5 метра. Спомни си статуите от равнината, намръщи се леко по трепера, но си каза, че това няма никакво значение. Каквото и да е, тя ще го надвие. Нали е изследовател? Жената внезапно се изправи. Слаб, но повтарящ се звук, разкъса тишината. Огледа се, не видя никаква следа от движение а и не можеше да определи посоката, откъдето изваше шума. Кристал загаси цигарата си и постави остатъка в джоба си за по-късно. Изправи се с Сабя и Деструктор в ръце. Свиле колявата си китка настрани. Силовото поле светна. Вече можеше да чака уверена и готова с подходящо прикритие и определени пътища за отстъпление. Това, което идваше, стъпваше бавно, тежко и отчетливо, но звуците се отразяваха многократно, и тя не можеше да каже къде се намира причинителят им. Наистина капитан Хънтър и Уилямс трябваше вече да са наблизо, но не биваше да се оповава на тях. Съществото се приближаваше. Продължителен остър вопъл, мощен, гневен и ужасен, внезапно се вряза пронизително в слуха и косата й настръхна. Воят проникна дълбоко в някакво примитивно ниво на подсъзнанието й. Връхлетя е желание да се обърне и да побегне далеч от чуждия град. Пребори се безжалостно и смаза възникналата мисъл. Тя е изследовател. Срещу нея идва някакъв сижалък чужденец. Изследователите убиват при нужда чужденците. Това е тяхната функция, тяхното задължение, техния смисъл на съществуване. Бързо изтича до сенчестата ниша, която бе избрала предварително и притисна гръб към стената. Сякаш се приближаваше силна буря звярат виеше яростно и кристал, за пръв път успя да мерне нещо движещо се зад чакаления насип. Вдигна оръжието си и зачака да се появи нападателят. Внезапно чакала се разпръсна. Съществото се вряза устремно в него. Камъни и метални парчета летяха във всички посоки из въздуха. Звярат стъпи на площада. Лицето на Кристал се сгърчи от отвращение. Той достигаше 6 метра височина и сигурно щеше да я надминава, ако не държеше главата си ниско и изпъната напред. На цвят беше мръсно-бяло, а грубата му кожа приличаше повече на дебела кора. Огромните мускули се подаваха като възлести буци, но пропорциите им бяха някакси неправилни. При това обезпокоително неправилни. Осуканите ръце почти докосваха земята. Едната завършваше с уродливи ногти, другата с маса гърчещи се пипала. Лицето, неподважна маска, беше огловато и кокалесто в отворената страшна паст блестяха осри зъби. По двете очи, без клепачи и жълти като урина, нямаше и помен от зеници или ретини. Съществото залиташе тромаво и непохватно. Вървеше към площада, сякаш търсеше някакъв звук или миризма, по които да се ориентира. Кристал трябваше да надвие желанието си да не го гледа. Колкото и грозно да е каза си тя, виждала съм и по-страшни неща. Чуждата плът беше гнила, и разкапваща се. Подир себе си оставяше мръсна следа. Куп безцветни кокали прозираха през нацепената кожа при всяко нейно опъване. На места месата мърдаха и се гърчеха, сякаш нещо кипеше вътре в тях. Изследователката пое дълбоко въздух, стегна се, прицели се хладнокръвно с деструктора и натисна спусъка пламтящият лъч енергия от цели съществото точно над очите и главата му мигновено експлодира. Вихрушката от кърваво месо и кости се пръсна на всички страни. Чудовището се смъкна на колене, килна се тромаво на страни и затихна. Кристал го огледа внимателно. Искаше да се увери, че е мъртво, че сетивата и не я лъжат. За това ли, помисли си тя, като прибра на край оръжието си. Се градяха такива планове и приготовления – а се оказа едно глупаво същество, което може да се повали само с един изстрел. Тя се разсмя нервно, знаеше, че така ще бъде. И следователите убиват чуждите. Така стана и сега. Напусна нишата и се запъти бавно през площада към неподвижното тяло. Отблизо изглеждаше още по-едро, отколкото беше предполагала. Къде ли и подяволите се бе крило през цялото това време? Но сега по-важно е да се разбере колко подобни същества има тук и къде се крият. Двамата изпътника се появиха от различни страни на площада с деструктори в ръце и ти чешком се приближиха до нея. Кристал гледаше замислено мъртвото същество. Със своите 6 метра височина бе най-едрото нещо, което беше убивала. Дали не трябва да го препарира като ловен трофей, намираше се на около 3 метра от него, когато то внезапно се размърда и започна да се изправя на крака. Миг два се улюляваше, докато откървящата рана на врата, се подаде нова глава. Залепналите клепачи бавно се разделиха, огромната оста зейна и ужасен рев изпълни площада. Кристал сграбчи деструктора си, макар да съзнаваше, че енергийният кристал не бе имал достатъчно време да се зареди. Чуждото същество се завъртя и тръгна право към нея. Беше принудена да задейства силовия екран. Усещаше солидната тежест на клеймора в ръцете си. Звярат беше така близо, че виждаше как гнилата плът се гърчи и пада от тялото му. Зловонието беше направо непоносимо. Звярат я гледаше твърдо смътните си жълти очи. А устата му се хилеше с бездънната си паст. Ноктестата му ръка се протегна, но преди да я докопа, два взрива разкъсаха на части врата и гърдите му. Кръв и плът полепна по силовото и поле. Кристал побърза да се оттегли, защото чуждото се извърна към мъжете, които го бяха ранили. Мърдащата му плът вече регенерираше. Зейналите дубки бавно се затваряха. Хънтър и Уилямс побързаха да включат силовите си щитове. Чудовището заблъска по тях с пипалата на дясната си ръка. Насам, изкрещя кристал, като сочеше с сабята си най-удобния път за отстъпление, който бе избрала предварително. Те затичаха към тясната пътечка. Чуждото нададе оглушителен вой и се заклати с бед тях. Жената погледна през рамо назад. По тялото на съществото вече нямаше рани и то се движеше с невероятна за размерите му бързина. Хората се носеха стремително надолу между двете сгради. Следваше да решат накъде да се насочат след това. Не можеше да се мисли, че ще избягат от звяра. Някъде трябваше да спрат. Кристал затърси трескаво укритие измежду околните сгради. Видя една отворена врата в дясно. Без да намалява темпото, смени веднага посоката. Вътре на хълта с са сабя и пистолет в ръцете си но мрачната стая изглеждаше празна. Тримата се скупчиха един до друг и започнаха да се оглеждат за нещо, с което да запушат отвора. За съжаление не видяха нищо подходящо. Само 12 лъскави метални спирали висяха от тавана. На отсрещната стена зърнаха друга врата и веднага се насочиха натам. Беше още по-тъмно, но те не се осмелиха да използват фенери. Звярат можеше да го види. Изключиха силовите екрани, седнаха на пода с в стената гърбове и почакаха очите им да свикнат с мрака. Всичко беше спокойно и тихо, единственият шум беше от тривистото им дишане. Не го чувам повече, изрече Уилямс. А вие? Още е навън, определи Хънтър. Звярат знае, че няма къде да избягаме. Какво по дяволите представлява това същество? Заинтересува се Уилямс. Видях го да умира, а после да се изправя. Сякаш е излязло от някаква легенда или мит. Безсмъртно. Суеверието е съдбата на незрелите умове. Отряза кристал. Каквото и да представлява, е нещо реално. Върху дрехите ми още има капки от неговата кръв. Когато му отнесох с деструктора главата, на звяра му трябваше известно време, преди да се възстанови. Сигурно го е боляло много. Потресаващо, нали? Но може ли да бъде убито? запита Уилямс. Или вече е умряло. Платта му се разлагаше. Поне това можах да разгледам със сигурност. Потихо, каза Хънтър. Да не искаш да ни чуе, Уилям смлъкна обидено. Хънтър облегна глава на стената и затвори за миг очи. Трябва да има изход, но трябва да се сети. Щом е капитан, длъжен не да мисли за всички. Това е неговата отговорност. Жалко, че катерът е толкова далеч. Неговите оръдия щяха да разкъсат чуждото на такива малки парчета. Че нищо да не е в състояние да ги сглоби отново. Но все едно да вика на вятъра. И дори да успее да го насочи насам, преди да долети до града, случката щеше да е свършила по един или друг начин. Какво е твоето мнение, изследовател? Погледна той кристал. Оръжието вече се е презаредило, отвърна тя, ако всички ние стреляме едновременно. Това ми звучи като последна възможност, отколкото като план за действие, каза Хънтър. Искам нещо по-добро. Може би с ударните гранати, предложи Уилямс. Не са много точни. Това чудо може да се движи прекалено бързо. Друго предложение – да отстъпим, каза Кристал. Изтегляме се от града. Повечето живи същества имат силно развито чувство за собствена територия. При голямо разстояние между нас може да изгуби интерес. В подобно предложение има прекалено много, ако и може би, прецени Уилямс, подлъжност – вие сте експерт по чуждите форми на живот. Няма ли да ни кажете нещо по-определено? Звярат е огромен, разярен и опасен. Заговори Кристал. Може да регенерира повредена и унищожена телесна тъкан. Нашите оръжия в случая са безполезни и то непременно ще ни убие, ако не започнем да действаме по-интелигентно. От друга страна, въпреки или поради могъществото си, съществото не изглежда много умно. Продължим ли да седим и да спорим тук, то ще ни спипа след някоя и друга минута. Хънтър затвори очи и се опита да се концентрира. Трябва да има изход от това положение. Трябва, ако ни следваше по петите, щеше вече да е тук, каза той. Има нещо го спира. Кристал трепна изненадана. Не мога нищо да кажа, капитане. Нямам достатъчно сведения. Обикновено новите видове, като този, ги изучавам в продължение на месеци от разстояние, преди да помисля, че мога да ги доближа и следователката млъкна, защото Уилямс внезапно се изправи. Звярат влезе в сградата, каза той спокойно. Чувам стъпките му. Хънтър спря да диша и се вслуша, но не долови нищо. Погледна Кристал, която на свой ред вдигна рамене. Той прехапа усни. Май пак някой от скритите добавки на доктора. А Уилямс разтревожено се размърда. Не бива да стоим така в тъмното, капитане. Трябва да направим нещо. По-тихо, заповяда Кристал. Не знам как сте със слуха, но няма никакъв смисъл от сляпото бягство. Няма смисъл и да стоим на едно място и да чакаме чудовището да ни хване. Капитане, трябва да излезем от тук. Внезапно ги заля смрад на гнило месо. В стаята стана напълно тъмно. Вратата бе запълнена от изправеното чуждо същество. Оглушителен рев изпълни малкото пространство. Приготви деструкторите, ревна Хънтър и тримата мигновено скочиха на крака целете се в главата, залпът обезглави чудовището. Но сега то въобще не падна. Задържа се право на задните си крака и се нахвърли на хората. Те се втурнаха да бягат, прибирайки пистолетите в кобурите и активирайки силовите екрани. Кристал извади своя клеймор и започна да сече гърчещите се пипала, когато те се приближаваха до лицето й. Острието разсичаше гнилата плът, но раните почти мигновено зарастваха. Нова глава изникна от шията, и запуши кървавия фантан. Жълти очи засвяткаха в мрака. Хънтър завъртя сабета си всички сили и острието проникна с лекота в мърдащата бяла плът, но щом го извади, нямаше и следа от рана. Чуждото същество се опита да го сграбчи с ногтестата си ръка, но екранировката го спря. Силата на удара го накара да се залюлее. Кристал завика на звяра, привлече вниманието му и когато то се насочи към нея, тя вряза в неговата ръка края на своя екран. Лъчистото енергийно поле направо отряза китката с дългите и остри ногти. Тя падна на земята, но пръстите продължиха да се свиват и отпускат. Шурна бледа кръв. Болката накара чужденецът да изпищи и яростно да замахне. Изследователката отскочи отскочи настрани. Ударът леко я закачи и захвърли към стената. Хънтър успя да я сграбчи преди колената и да се подгънат, но тя си пое дълбоко въздух и го отблъсна. Има още една врата в дъното на тази стая, извика Кристал. Взимай Уилям със себе си и изчезвайте. Аз ще задържа чудовището, докато вземете нужната преднина. Ще се присъединя към вас, веднага щом мога. Уилям се обърна и побягна, а Хънтър го следваше по петите. Кристал беше изследовател и най-добре знаеше какво да прави. Чудовището натика на сила масивното си толовище през вратата, при което стената започна да се пропуква и руши. Кристал се нахвърли на него и засече с клеймора и силовия екран гадната плът. Остата й се разтегна в тънка отвратителна гримаса, в очите й засвятка желание за убийство. Ревът отдавна бе станал непоносим, но звярат не мърдаше от мястото си, беше като приковано от бясната атака. Наистина неговите рани зарастваха една след друга и въпреки убийствената си ярост Кристал знаеше, че не е в състояние да го нарани сериозно. Изведнъж се изхили право в лицето му, обърна се и побягна. То се заклатушка след нея, но жената успя да пресече бързо помещението и да се шмугне в съседното преди звярат да е набрал скорост. Хънтър и Уилям си я чакаха при една висока кула. Една спирална рампа се виеше от страни по стената нагоре към мрака. Натам, заповяда Хънтър, нямаме друг избор. Бързайте да спечелим известна преднина. Той ги поведе нагоре по спиралата. След малко се успокоиха достатъчно, че да изключат силовите си екрани, седничката цел да пестят енергия. Стърмият склон правеше вървенето трудно и скоро капитанът усети свирепа болка в бедрата. Наложи си да не й обръща внимание и изръмжа на другите, когато му се стори, че изостават. Не чуваше звяра, но не се съмняваше, че вече върви по следите им. Държеше полевия си фенер пред себе си и осветяваше с него пътя внимаваше много къде стъпва, както и преди нямаше парапет и едно подхлъзване можеше да се окаже фатално. Кулата изглеждаше безкрайно висока и падането щеше да продължи дълго. Намръщи се недоволно. Как можа всичко да се обърне толкова зле за такова кратко време? Минаха край десетки врати, но гледаше да не ги докосва. Капитанът чуваше запахтяното дишане на чудовището. То вървеше след тях по рампата и ги настигаше. Накрая рампата свърши. Ярка светлина бликаше през една отворена врата. Хантър нямаше друг избор, освен да върви през нея. Слънцето го заслепи и той примига няколко пъти, докато очите му се приспособят. Изключи фенера и го прибра в раницата, като през цялото време се оглеждаше. Огромни загадъчни структури прорязваха надлъж и шир покрива и караха хората да се чувстват като джуджета. Сложните куполообразни форми и странните пастроцветни материали от които бяха направени, изглеждаха безмислени и мистериозни. Хънтър се взираше наоколо и не знаеше какво да прави. Те бяха така уморени, объркани и отпуснати, че не можеха да вземат никакво разумно решение. Гледката беше направо необикновена и не им подсказваше действителен или емоционален отговор. Те просто бяха тук, очарователно, възклик на Кристал. Чудя се как ли се ги направили, гласът и трепереше от вълнение – докато Хантър клатеше неопределено глава. Запази въпросите за друг път. Отсече той. Онова чудовище, всеки миг ще довтаса. Ледайте как да се измъкнем от този покрив. Стойте, намеси се неочаквано Уилямс. Възникна проблем. Не мога да се свържа с компютрите на катера. Хантър го погледна изненадан, но след миг сам активизира собствената си ком импланта. Опита да се свърже с компютрите, но освен тишина, не получи друг отговор беше като да търсиш пипнеш ком в тъмнината ключ за осветление и да откриваш само празно пространство. Започна да преглъща смъка. Знаеше, че някой ден ще трябва да се оправя и без тези помощници, но сегашната им липса го намери неподготвен. Изследовател Уилямс, чувате ли ме? Не и чрез ком имплантата. Обади се Кристал. Отрязани сме, капитане. Трябва да се върнем на катера, настойчиво каза Уилямс. Нужно е да възстановим връзката цялата ми работа, всичките ми записи са там. Карай поред, докторе, сряза го Хънтър, първо да слезем от покрива и едва тогава ще решаваме какво да правим по-нататък. Тихо, предупреди ги Кристал. Звярат всеки миг ще се появи отново. Тя се приближи до вратата, извади една ударна граната от патрондаша, зареди я и я е метна надолу по рампата. Кулата се разтърси, когато тя се взриви. Това ще го забави малко, каза Кристал и погледна капитана. Има един единствен начин за измъкване от този покрив, капитане, и вие го знаете не по-зле от мен, мостовете. Жената посочи с ръка тънките като паяжини метални нишки, свързващи кулата и околните сгради. Боях се, че това ще предложиш, трепна Хънтър. Нямам особено доверие на подобни неща. Изглеждат така ефирни, сякаш всеки по-силен вятър може да ги издуха. Аборигените трябва да са ги използвали, каза Уилямс. А те тежат, Бог знае колко повече от нас. Хънтър отново погледна мрежата, а след това вратата. Добре, да опитаме. По-бързо, докато в мозъка ми не просветне мисъл, колко луда идея е това. Приближи се до ръба на покрива, поколеба се за миг, после седна и провеси крака навън към мрежата. Погледна надолу и реши да не го прави повече. Евентуалното падане щеше да продължи дълго измърмори нещо неясно дори и на него самия. Стъпи предпазливо на моста, заплетената бъркотия от нишки не беше по-широка от 2 метра и по традиция липстваха парапети. Жиците се опънаха слабо под тежестта му, но я издържаха. Той скръцна с зъби и прибра оръжието си. Сега ръцете му бяха свободни. Тръгна уверено напред, като се стараеше да държи погледа си фиксиран на сградата отпред. Но тя сякаш не се приближаваше. Подсъзнателно продължи да се пита и чуди дали мрежата е изработена от машина или някакво същество от рода на паяците. Мостът се разлюля и заклати, когато Кристал и Уилямс го последваха, но ги издържа и тях. Хънтър малко се успокои, но не бяха стигнали далеч и мостът се разтърси силно. Хънтър падна на едното си коляно и се вкопчи в нишките. Погледна инстинктивно назад, но знаеше какво ще види. Чуждият звяр ги беше открил. Ръмжеше беззвучно, показваше острите си зъби и уверено се движеше по ефирните ленти, които пътскачаха и се люлееха. Колкото и чуплива да изглеждаше мрежата, тя издържа чудовището. Капитанът изруга на глас и се изправи неуверено на крака. Изследовател, вземете доктора със себе си и вървете към следващата сграда. Аз ще задържа чудовището. Ако не ви настигна, намерете останалите и им кажете, какво се е случило след това изчезвайте от града и право към катера. Викайте за помощ, докато ви отговорят. Това е. Никакви възражения. Изпълнявайте, Уилямс, когато минаваше край него, го бутна и се затича надолу по моста. Кристал остана на мястото си. Аз трябва да остана, капитане. Аз съм изследовател. За това трябва да тръгнеш, Кристал. Те ще имат нужда именно от тебе. Вие сте по-нужен. Никой няма нужда от мен. С какво ли мога да помогна сега? За Бога, тръгвай веднага. Кристал кимна в знак на съгласие и забърза след Уилямс. Хантър я проследи с поглед, след което се изправи лице в лице срещу връхлитащия звяр. Сега сякаш беше по-едро отпреди. преди. Загнилата белезникава плът пасваше на структурата му, а зъбите в ухилената злобна паст изглеждаха ужасно остри. Човекът изтегли пистолета от кубура. Нямаше нужда да поглежда знаеше, че ръката му трепери. А стомахът направо го болеше от нервното напрежение. Пот се лееше от челото. Но въпреки, че умираше от страх и го бе обхванал ужас, не беше се паникьосал, мът му беше чист. Знаеше какво трябва да прави и беше готов да го направи. Може би това бе всичко, от което наистина се нуждаеше. Простата, недвусмислена увереност в неговия живот. Нещо, което да разбере и за което да се залови звярат го наближи, усещаше зловонието му във въздуха и чуваше запахтяното дишане. Нямаше смисъл да стреля. До сегашните опити излязоха несполучливи. Сабята и силовият екран се оказаха повече от безполезни. На съществото бе израснала нова ръка на мястото на отрязаната от кристал. Той не можеше да се обърне и да побегне. Чуждото скоро щеше да го хване и убие, а после да продължи с преследването на спътниците му. Стегна се, стисна здраво пистолета и усети, че ръката му вече не трепереше. Трябва да спечели време, не за себе си, за другите, да избягат и предупредят империята за чудовищата на Улф, четвърто римско. Винаги бе мислил къде ли ще умре и си представяше смъртта на някоя чужда планета, под някое чуждо слънце. Усмихна се на приближаващата се опасност и се прицели внимателно със своя деструктор в приближаващото се чудовище. Тънките паякообразни нишки на моста пламнаха от връхлетялата ги енергия и се разкъсаха. Звярат запищя, остро докато падаше надолу към паважа на улицата. Капитанът също полетя, но успя да сграбчи нишката, като захвърли и сабя, и пистолет. Мрежата се изплъзваше от ръцете му, като че бе намазана с масло. Стегна хватката, докато пръстите го заболяха, но накрая успя да спре падането. Внезапното дръпване почти извади ставите на рамената – но някакси се задържа. Скъсаната част на мрежата се разлюля и запада надолу, като скоростта и нарастваше под тежестта на тялото му. Стената на отсрещната сграда се понесе светкавично към него. Той мигновено зърна най-близкия прозорец. Мрежата се плясна в преградата, а човекът влетя вътре през отвора. Трябваше да се пусне от нишката. Тя се изтръгна от пръстите му. Инстинктивно се свина топка. Стовари се на нещо твърдо, но гъвкаво, което пое удара, и така докато се сблъска в друга преграда, дарът бе толкова силен, че му изкара въздуха от белите дробове. От болка му пречерня пред очите. Бавно си възвърна съзнанието и физическата форма. Заби поглед в тавана и дълго лежа по гръб. Така го намериха Кристал и Уилямс. Те с труд си проправяха път през купчините развалини, които изпълваха помещението. Докторът коленичи до него и започна чевръсто да го преглежда. Хънтър се усмихна на кристал. Какво става с чуждото? Трясна се в земята и се разби на парчета. Отвърна кристал отсечено. Късмет! Така успяхме да го поизучим. Капитанът щеше да се изсмее, но ребрата изведнъж го заболяха силно. Той едва намери с помощта на Уилямс да се изправи и седне. Едва тогава се огледа наоколо. Тази стая, доколкото виждат очите ми, също е цялата на парчета, продължи кристал. Връхлитейки вътре, вие сте потрушили почти всичко. Добра работа сте свършили. Намеси се Уилямс. Те са поели удара на себе си и са погасили скоростта ви. Инак падането щеше да ви убие. Капитане, по едно чудо сте останали жив. Не мислете, че не го осъзнавам. Призна Хънтър. Скимване на глава заповяда на Уилямс да се отдалечи и се изправи сам. Известно време се олюляваше, но накрая главата му се оправи. Какви са последствията, докторе? силно натъртване и някои разкъсвания на тъкани. Може едно или две ребра да са пукнати. Не откривам сътресение на мозъка. Мисля, че трябва да се върнем на катера. Там ще ви прегледам по-обстойно. Поне веднъж ще се съглася с вас, докторе, Хантър потърка уморено болящото го чело. Тъй като предположихме, че градът е изоставен, реших да го докажем сами, но появата на това чудовище промени нещата. Нужно е на всяка цена да се свърем с империята, което означава да се забави пристигането на преселниците. Направи извод Уилямс. Точно така, съгласи се Хънтър. После погледна Кристал. Не вярвам да сте видяли сабята и пистолета ми. Изпусна ги при падането. Не сме капитане, отвърна и следователката. Но с удоволствие ще ви предоставя моя деструктор. Винаги съм предпочитала да се сражавам с сабята. Тя е някак по-лична. Хънтър пое пистолета от ръцете и с жест на благодарност, и го пъхна в кобура си. Добре, първата ни работа е да потърсим връзка с другата група. Те би трябвало вече да са в града. Може и те да са се натъкнали на някое чудовище, каза Кристал. И ако не са късметлии като нас, права си, Хънтър се намръщи. Ще тръгнем към медната кула. Дано последното ми съобщение е достигнало до тях. Ако ги няма там, ще трябва да ги изоставим и да се върнем на катера. Империята трябва да бъде предупредена съгласна съм, отсече Кристал и добави. Последният път, когато щях да убия чуждо същество, беше на Грендъл. Бавно и предпазливо тримата се заспускаха надолу по плъзгавата рампа и скоро напуснаха сградата. Те бяха на штрек и се оглеждаха за всяко движение или звук, но околността беше тиха като добре уредено гробище. Всяка стая, покрай която бяха минали, съдържаше странни форми и машини, но никъде нямаше и помен от живот. Денят почти беше отминал. Сенките се бяха издължили, притъмняваше и тук таме на небе, се мяркаха червеникавите вани на залязващото слънце. Скоро ще настъпи вечерта, тихо изрече Уилямс, не мисля, че трябва да я прекараме в града, капитане. Бог знае какво може да броди по нощните улици. Ние не може така просто да изоставим другите, напомни им Хънтър. Те са част от ескадрилата. Ако се налага, можем, отсече Кристал. И те са толкова заменими, колкото и ние. Вечерта се спусна над града. Улиците се изпълниха с сенки. Странни светлини лумнаха ярко в отворените прозорци. А в тъмното скрито сърце на градът нещо ужасно бавно набираше сила. Пета глава плячката. Линдхолм вървеше надолу по пустата улица с пистолет в ръка, на штрек за всеки признак за движение или живот. Корби го следваше плътно насърчавайки есперката, доколкото можеше. Лицето на Дечанс бе равно и безизразно, без чувства, без личност. Очите й не виждаха нищо и тя вървеше безучастно натам, където я водеше Корби. Боецът от флотата се намръщи разтревожен и разгневен. Откакто осъществи ментална връзка с нещото в града, Дечанс действаше така, като че мозъкът й гореше. Сърди се, идва за нас. Те искат да станем здравомислещи, тя не отрони нито дума след това. Светлина строеше от очите й, не чуваше мъжете, без значение колко силно и крещяха. Лицето й стана сухо и изпито, и тя само се оставяше бойците да я водят. Първо те си помислиха, че състоянието й може да е причинено от сградата, в която бяха влезли, но дори след като я избутаха навън, тя си остана отнесена и тиха. Корби настояваше да побързат. Ако нещо ги преследваше, беше по-добре се движат. Линдхолм неохотно се съгласи и ги поведе. Корби прие, точно сега имаше нужда друг да ръководи и да мисли вместо него. Той бързо се огледа. Движеха се между две масивни структури от кристал и метал, толкова високи, че Корби трябваше да отметне глава, за да види върха им. В никой от прозорците не се виждаше светлина и единственият звук в тишината, беше мекото уверено тупкане на техните собствени стъпки. Нямаше помен от нищо живо до предупреждението на Еспера. Но Корби все още усещаше в тила си натиска на невидими наблюдаващи го очи. Той се опита да си представи нещо толкова прекрасно, менталният контакт, с което би разстроил ума на човек, и не успя. Обхвана го неописуем страх, непрекъснат страх, от който ръцете му се разтреперваха, а очите горяха. Стомахът му се свина топка. Опита се да се съсредоточи, за къде бяха тръгнали, само и само да ангажира мисълта си с нещо друго, но единственото, което му идваше на ум, бе медената кула, наименование, дадено от Еспера. Корби се намуси загрижено, помъчи се да се стегне. Те се бяха въртели в кръг толкова дълго, че сега дори не беше сигурен къде изобщо са очертанията на града. Линдхолм крачеше все така целенасочено пред него, Следователно можеше да се предположи, че той поне знае на къде върви. Кога за последен път опита комимпланта? Попита Линдхолм внезапно със своя неизменно спокоен и тих глас. Може би преди 10 минути. Искаш ли да пробвам отново? Да, хайде, опитай пак. Корби активира своята комимпланта. Капитане, тук е Корби. Моля, обадете се. Изчака няколко минути, но отговор не последва. Само бездушна тишина празна, еднообразна и статична. Повика още два пъти, след което се отказа. Линдхолм не каза нищо. Дечанс внезапно се препъна и едва не падна. Корби веднага я пое, сетне гърбът и се изправи, като че намери краката си отново. Тя смаяно поклати глава и промълви няколко безсмислени звука. Корби погледна Линдхолм и посочи настойчиво към най-близката постройка. Линдхолм кимна. Двамата прихванаха дечанс от двете страни и я поведоха към отворената врата, от страни на излъчващ перлен блясък купол, висок повече от 100 стъпки. Нямаше прозорци, нито каквито и да е други отвори, само гладката безизразна повърхност на купола. Линдхолм влезе пръв с насочен пистолет и с на ръката му силов екран. Корби изчака малко, след което въведе еспера. Вътре беше тъмно като фрок. Линдхолм запали полевия фенер и стаята се оживи под лъчите му. Тя беше квадратна, около 30 стъпки, с нисък таван. Стените и таванът бяха странно изкривени на места и блестяха мътно, сребърно-сиви под светлината. Линдхолм остави фенера на пода, след което се притече на помощ на Корби и Еспера. Дечанс се отпусна безсилно на пода. Корби и помогна да се облегне на най-близката стена. Тя бе топла и гъбоподобна на пипане, и той я огледа подозрително преди да продължи да се грижи за дечанс. Мисля, че добре се подредихме. Обади се внезапно Линдхолм. Това място никак не ми харесва. Вземи думите от устата, подкрепи го Корби. За съжаление, еспераката не може да продължи. Как е тя? Не знам. Май се измъкна от онова. След това пак. Да. Линдхолм бързо се огледа. В стената на среща зееше голям отвор, изпълнен с мрак. Не можем да останем тук, кръс. Не сме в състояние дори да барикадираме вратата. Опитай се да повдигнеш есперката на крака и да видим какво има оттатък. Ти носи фенера. Той се насочи воинствено към отворената врата, а Корби грабна по левия фенер с едната си ръка и вдигна дечан с другата. Тя бе все още замаяна, но не напълно безучастна. Хайде, ръс, Подкани го Линдхолм неспокойно. Тук не е безопасно. Безопасно ли? Аз не съм се почувствал в безопасност, откакто кацнахме на тази планета. Ако чак толкова бързаш, защо не ми помогнеш? Еспераката не е станала по-лека, знаеш. Линдхолм взе фенера от него и го вдигна, за да освети другата стая. Корби гледаше широкия му гръб, след това надзърна през отворената врата. Стаята беше огромна. Сенките отвъд светлината правеха невъзможно точното определене на размерите й, но той още веднъж бе поразен от мащабите на чудния град. Почувствува се като дете, измъкнало се от детската стая и гледащо с широко отворени очи част от света, населен от възрастните. Кривите стени бяха червеникави на светлината на фенера, с стърчащи тук там остри издатини. Подът беше напукан и на места заеха дълбоки цепнатини, като блато и съхнало под жарко слънце. Самата стая бе празна. Линдхолм пристъпи бавно напред, Корби го последва, все още подкрепещ есперката. Отсрещната стена внезапно изпъкна на светлината на фенера и Корби недоволно се намръщи. Метални шипове стърчаха от пурпурната повърхност като рогове на забравени зверове. За момент той се зачуди дали не са някакви трофеи и неочаквано стената му заприлича на изсъхнала кръв. А кръгъл отвор се прозяваше на среща му като беззъба уста. Къде сме? Попита Дечан с дрезгаво и Корби подскочи. Всичко е наред, каза бързо той. Ти си на сигурно място. Ние сме в една сграда. Тя е напълно празна. Как се чувстваш? Не мога да кажа точно. Странно. Тя бавно поклати глава. Има толкова много следи, толкова много чужди умове. Почти се загубих сред тях. Не мога да разбера повечето от тях. Техният начин на мислене за нас е лишен от смисъл. Лицето й се проясни, загуби своята неопределеност и тя погледна двамата право в очите. Трябва да се махаме от града. Ако има нещо, в което съм сигурна, то е, че те са опасни. Ужасно опасни. Ти продължаваш да казваш, Те, прекъсна е Линдхолм. Колко чужденци има тук? Къде се крият? Те са тук, отвърна де Чанс. Те са навсякъде. Чакат. Чакали са дълго време. Ние ги събудихме не знае колко са стотици и хиляди. Нямам представа. Следите се изместват, променят се, но те са наблизо. Знам го. И се приближават непрекъснато. Трябва да напуснем този град. Звучи ми добре. Зарадва се Корби. Какво ще кажеш, Свен? Задръж така раз. Линдхолм гледаше есперката замислено. Не искам да те обидя, Еспер, но в каква степен можем да се осланеме на думите ти? ще ни предоставиш ли някакви факти, впечатления, и да, и не. Не мога да го обясня на някого, който не е еспер. Контактът с един чужд ум е нещо изключително трудно, никой не е в състояние да разбере как става. Той е като да гледаш в криво огледало, опитвайки се да разпознаеш това, което виждаш там. Успях да разбера все пак няколко неща, в които съм сигурна. Енергийните ресурси на града са под земята, заровени дълбоко в най-низкия пласт. Километри надолу. Те все още функционират, независимо, че са изоставени от векове. Сега градът се съживява и набира мощ. Не знам какво точно представлява тази енергия, но по някакъв начин е свързана с медната кула в центъра на града. Тя е ключът към всичко, което става тук. Тогава няма да е лошо да й хвърлим един поглед, обади се Линдхулм. Може и да открием отговорите на някои въпроси. Да не си лут, възкликна Корби. Тичо какво каза есперката. Това място оживява и стотици, а може би и хиляди чудовища тръгват към нас сега. Трябва да се измъкнем от тук, докато все още можем. Стига, ръс. Няма просто така да обърнем гръб на всичко. Ние сме отговорни и за останалите от ескадрилата, а и за колонистите, които ще дойдат след нас. Сега имаме най-добрата възможност да намерим отговорите на някои въпроси, докато всичко все още само се пробужда и е дезориентирано. Отговорност! Свен те ни стовариха тук да умрем. Никой не дава пукната пара за нас. Ние сме пушечно месо. Ето за какво са ни изпратили. Единствената ни отговорност е за самите нас. Какво ще кажеш за останалите? Какво искаш да кажа? Позволете ми да се намеся. Обърна се дечанс към Линдхолм. Корби, колкото и да ми е неприятно да го призная свен е прав. Ако не намерим отговора сега, докато все още е възможно, чуждите от този град ще убият всички ни. Те ще ни смажат. Ние не можем да се измъкнем. Единствената ни надежда е медната кула и това, което ще открием там. А сега млъкнете и бъдете храбри. Корби кимна мрачно. Добре, Еспер, къде е кулата? Не е далеч. На не повече от километър. Чувствате ли се в състояние да вървите толкова дълго? Смятам, че ще мога. Има ли нещо, което трябва да знаем за кулата? Да. Лицето на Дечанс се сгърчи придоби неопределен израз, като че бе далеч от тук. Мисля, че кулата е луда. Великолепно възкликна Корби. Нямам думи. Линдхулм тък му понечи да кимне в знак на съгласие, когато стаята внезапно започна да оживява. Форми с неясни очертания, сиви и бели заизникваха от пода, покрити с капчици пот. Мъжете опряха гръб до гръб и приготвиха пистолетите си. Нова светлина прониза мрака, силовите полета – Дечан се изправи с известно закъснение и застана плътно до тях с пистолет и сабя в ръка. Още израстъци не и от стените. Някъде от много далеч се чуваше писък, изразяващ ярост или мъка, а може би и двете. Израстъците разцъфваха като огромни гъби с широки, клюмнали глави на дълги, олюляващи се стъбла. Груби очи се появяваха на стъблата и на диплените краища на плоските глави туптяха с равномерния ритъм на бавно дишане. Израстъците никнеха от всички страни, изпълваха цялата стая. Корби изкръщя смаян, когато една гъба изникна от пода до крака му. Прицели се и стреля. Месестата глава експлодира от енергийния взрив. Стъблото се люля напред-назад, известно време, след което десетина членести пипала изкочиха от него, шибайки яростно във въздуха. Те бяха целите в кръв. И свършваха с мънички смокалца. Корби започна да ги сече с сабята си, но на мястото на всяко отрязано пипало мигновено се появяваше друго. Линдхолм местеше поглед от вратата, през която бяха влезли към отвора в отсрещната стена, и се опитваше да прецени кое е по-близо. Имаше неприятното чувство, че най-близкият отвор води още по-навътре в сградата. Един от новите израстъци се наклони към него, тежко поклащайки се на крехкото си стъбло и Линдхолм смъка потисна желанието си да стреля. Не искаше да повтаря грешката на Корби. Центърът на наклонената глава на гъбата изпъкна внезапно навън, след което се разцепи и едно насекомо с черна броня изкочи от пукнатината. Той имаше широко сплескано тяло с десетки космати крачка и остра, режеща като браснач челюст. Алчно се насочи към Линдхолм, той стреля в упор. Бронираното тяло се разпръсна на части, а мърдащите все още крачета се разхвърчаха във въздуха. Всички гъби и израстъци се подуха, разпукаха се, давайки живот на чудовища. Линдхолм и Корби стреляха и сечаха с саби около себе си, опитвайки се да разчистят път за отстъпление. Есперката не им бе от полза. Пистолетът и висеше отпуснато от страни, лицето й се бе отдръпнало и изкривило от някаква вътрешна агония. Мъжете я пазеха колкото им бе възможно, но знаеха, че няма да издържат дълго. Чудовищата вече бяха прекалено много. Една огромна гъбена глава експлодира, изхвърляйки стотици черви в сред стаята. Те паднаха върху гъбоподобните чудовища и започнаха да дъвчат ненаситно всичко, до което се докоснат. Най-добрата защита на бойците срещу тях се оказаха силовите екрани, но все пак някои се добраха до гола плът. Един червей попадна върху ръката на Линдхолм, и успя да оглозга мястото до кокъл, преди да го изтръска. Той изруга силно и продължи борбата. На арените се бе научил да не обръща внимание на раните, освен ако не са критични. Корби не бе толкова спокоен, крещеше и ругаеше с всичка сила, когато един червей го ухапа по ухото. Отчаяно го сграбчи с ногтите на свободната си ръка и както се мъчеше да го откопчи, едва не отряза собствената си глава със силовото поле. Няколко червея се лепнаха върху есперката, измъквайки я от транса, и тя неистово се зае да изтръсква и удре прилепналите към униформата и гадини. Чудовищата не обръщаха внимание на червиите в своя целенасочен устрем да се доберат до човешката си плячка. Едно дълго мръсно сиво пипало изплющя от нищото изграбчи фенера на Линдхулм, разтруши го и светлината загасна. Стаята все още бе осветена от някакво зловещо, призрачно сияние, излъчвано от гъбите, ала и то бързо намаляваше от множащата се орда на чудовищата. Мъжете се биеха въпреки засилващата се болка в гърбовете и пръстите им и парещия въздух в напрегнатите до крайност бели дробове. Дечан се опитваше да ги предпази със силовия си екран, доколкото можеше, но тя не бе боец и те го знаеха добре. Огромните бронирани насекоми, дълги от 3 до 4 стъпки, лазеха по пода и стените, и се бореха за своя шанс да се докопат до човешката плячка. Дългите пипала, покрити с хапещи смукала, плющяха из въздуха. Нещо прешленесто с много крака се плъзна от тавана и гледаше мъжете с немигащи очи. Червеите бяха навсякъде, гърчеха се, намотаваха се и ядяха. Корби избърса та от очите си сопакото на ръката и нещо с дълги около 30 см. зъби штракна до гърлото му вдигна силовия си екран тъкмо на време, зъбите остро захапаха енергийното поле. Той усещаше силата, която се излъчва от него с всяко бодване на сабета, но не спря да се бие, а щеше да се наложи. Нямаше вече на къде да отстъпва. Вече не виждаше дори вратата. Засмя се предизвикателно и завъртя бързо и гневно сабета около себе си, чакайки деструкторът му да се зареди. Една гъба избухна от стената зад гърба му и когато разсече стеблото й, Гърчеща се маса от черва падна от раната и изпълни с пушек и изпарения застоялия въздух. Така, помисли си, решително Корби. Това е. Стига толкова. Той разчисти малко пространство пред себе си с сабята и екрана, вдигна пистолета и продупчи стената. Дечанс и Линдхолм бързо последваха примера му, пробивайки си път през скупчените чудовища. Тримата прекрачиха през дупката в отвъдния мрак двамата мъже бързо се обърнаха и закриха отвора с силовите си екрани, докато дечан си извади полевия фенер от раницата си. В бликналата внезапно светлина видяха, че стаята е празна с изключение на някаква неизвестна апаратура и есперката си поотдъхна. Чудовищата напираха срещу двата екрана, опитвайки се да си пробият път. Една гъбена глава експлодира, изригвайки градушка от гърчещи се личинки във въздуха. Трябва да запушим тази дупка, и да я барикадираме, предложи Линдхолм. Дишането му бе накъсано и запахтяно, но гласът му бе спокоен и безразличен, както винаги. Звучи добре, съгласи се Корби. Ти и есперката намерете нещо. Аз ще ги задържа. Но побързайте, дявол да го вземе. Той пристъпи напред, за да удържа дупката, мобилизирайки последните си сили да се доближи. Чудовищата се втурнаха напред. Ала той ги посрещна с сабя и екран въпреки че бе уморен и заед, въпреки че всичко го болеше, все пак успя да осъзнае, че вече не се страхуват така, както преди. Боеше се и то много, но това не бе онзи спиращ сърцето, парализиращ страх, който го бе терзал толкова дълго време. Страхуваше се, едновременно с това обаче безпокоен и можеше да мисли и да се бори. Може би причината се криеше в това, че сега просто нямаше избор да се бие или да бяга, ако беше слаб и нерешителен, тук той просто щеше да бъде убит. Не, че имаше някакви иллюзии относно шансовете за изхода от тази борба. Ако Свен или Есперката не донесяха по някакво чудо нещо, колкото се може по-бързо, той щеше да бъде мъртъв и го знаеше. Тази мисъл присвиваше стомаха му и дишането му се очестяваше, но не го парализираше и не му късаше нервите. Кой знае, може просто да свиквам със страха, устата му се изкриви в нещо като усмивка, а пистолетът му взриви една пълзяща твар на стотици трепкащи парченца. Отстрани се от пътя ми, ръс, веднага, Корби падна назад, а Линдхолм сам, без ничия помощ натисна масивна част от една чужда машина в отвора, запушвайки го напълно. Корби не смееше дори да си помисли колко ли тежи това проплето нещо. Но за това пък изглеждаше достатъчно здраво и стабилно, за да задържи чудовищата, докато се измъкнат. Той понече да се отдръпне от стената и се свлече. Зави му се свят и пред очите му притъмня. Полека, ръс, успокои го Линдхолм. Почини си малко и поеми дълбоко въздух. Барикадата ще издържи още малко. Корби седна на пода и задиша дълбоко. Главата му се поизбистри, но той не можеше да прецени дали ще е в състояние да тича, стига да имаше накъде огледа бързо новата стая. Не бе толкова голяма, колкото предишната, но светлината на фенера не достигаше до отсрещната стена, а високият таван бе скрит в сянката. Тумбести тромави машини стояха, подредени в редици. Те бяха съвсем различни една от друга, като никаква светлина или друг, белек, не показваха дали функционират. Но Корби се съмняваше в тях по принцип. На пода заеше дупка, чието остри краища излъчваха топлина от деструктора на Линдхолм, когато бе изтръгвал машината. Късове стомана и стъкло стърчаха като счупени кости. Корби пое дълбоко въздух, изключи своя силов щит и се изправи отново на крака с помощта на Линдхолм и есперката. «Отлично!» – изрече дрезгаво той. «А сега какво?» Линдхолм свира мене. «Не можем да се върнем назад, следователно трябва да вървим напред». Има още една врата. Там, зад машините. Корби погледна Дечанс. Тя се бе обърнала, лицето й бе сгърчено и обезумяло, вслушвайки се в нещо, което само тя можеше да чуе. И така, обобщи той. Какво мислите се с перката? Съгласна ли сте? Да, отговори Дечанс. Изразът ти не се промени. Нямаме друг избор. Всички пътища са блокирани. Освен това, има нещо горе пред нас – което искам да видя. Линдхолм я погледна внимателно. Какво е то, Еспер? Какво има пред нас? Нещо интересно, изрече дечан мечтано. Тя се обърна с гръб към двамата си спътници и закрачи уверено между чуждите машини към вратата в дъното. Корби и Линдхолм бързо се спогледаха и тръгнаха след нея. Корби все още не вярваше в есперността й, но до сега тя се бе оказала права. Пък и какъв смисъл има да стоят тук, и да спорят в съседство с стая, пълна с чудовища, той изгледа подозрително чуждите машини, когато минаваше покрай тях, но те останаха тихи и загадъчни. Това бяха структури с форми и очертания, ала без никакъв смисъл. Или поне не такъв, какъвто той беше в състояние да разбере. Дечанс пристъпи през отворената врата и вдигна фенера си, за да освети стаята. Корби и Линдхолм се скупчиха зад нея. Стените се извиваха високо нагоре към засенчения таван. Стаята се простираше отвъд светлината на фенера. Той осветяваше мътно безкрайни редици метални килийки, които изпълваха пространството, образувайки нещо като пчелна пита. И там, в тези гнезда, в тази пчелна пита, лежаха хиляди и хиляди млечно-бели сферички, подредени по големина от човешки умрук до човешка глава приличат на онази топка, която вие намерихте в монолита, досети се Линдхолм. Какво представляват памети, отвърна Дечан Смеко? Склад на памети. Историята на този град и на онова, което е живяло тук. Отговорите на всички наши въпроси. Тя тръгна към най-близката килийка, но Линдхолм сграбчи ръката й и я накара да спре. Почакайте малко, Еспер. Спомнете си как реагирахте към една подобна сфера, когато бяхме в Монолита. Няма да казвам какво може да ви направи това чудо. Точно така, подкрепи го Корби. И освен това, чудовищата може да нахълтат всеки миг. Трябва да продължим нататък. Не, отсече Дечанс. Информацията, съдържаща се в тези сфери, ни е нужна. Без нея нямаме никакъв шанс да оцелеем тук, в Ада. Линдхолм кимна неохотно и освободи ръката й. Добре, Ръс, потърси има ли някакъв изход. Аз ще пазя. А вие, дечанс, все пак побързайте. Ние наистина нямаме много време. Есперката кимна, очите й жадно се приковаха към килииките със сферите. Тук някъде, в тази безконечна пчелна пита, бяха скрити отговорите, от които се нуждаеше, отговорите, които ще придадат смисъл на заплашващото ги безумие. Тя се движеше бавно, бродейки през извиващите се купчини и оставяйки се на своята есперност да я води. Навсякъде около нея сферите горяха в мозъка и като множество свещички, блещукащи в тъмнината. Те бяха стари, много стари и паметта им избледняваше. Но някои от тях все още горяха ярко, лумваха и блестяха и есперността водеше дечанс при тях. Тя простря ръце. Най-напред се появи бледо сиво сияние, като на включен монитор. След това първите изображения започнаха да достигат до нея като отделни кадри от някакъв филм. Разумът на Дечанс беше зашеметен от силното въздействие. Тези образи бяха толкова необикновени, толкова чужди, почти съкрушително неопределими, но тя бавно започна да изтръгва смисъл и значение от тях. И така, историята се разгърна пред нея историята на една велика раса, която сънува чудесен сън видя как този чудесен сън се превърна в кошмар, в кошмар без край. Чуждият разум на Улф, четвърто римско развил странна и великолепна наука. Използвали я, за да се освободят от тиранията на постоянната физическа форма. Немалого го вече робството, наложено от една единствена, твърда форма, техният физически облик бил въпрос на личен избор. Животът им станал свободен и чудесен. Пораствали им крила и политали волно с вятъра. Пригаждали телата си да могат да изравят дубки в земята? Извисявали се над атмосферата, гмуркали се във вулканите, плувайки в разтопената лава? Те станали господари на битието, притежатели на всичко. Но промяната не била съобразена с природните закони. Тя била предизвикана изкуствено и се поддържала от едно единствено устройство, разположено в медната кула в центъра на града. Постепенно хората с ужас започнали да научават истината за това, какво са направили със себе си. Формата на тялото се контролирала от мозъка, а те били забравили, че разумът е нещо много повече от съзнателна воля и интелект. Телесните промени започнали да се извършват под диктата на демоните в подсъзнанието, на инстинктите, егото и суперегото, скритата в мрака област на ума, отвъд нормата и здравия разум, неподвластна на контрол. Хората открили отвратителни удоволствия и ужасни копнежи, и техните мечти станали потайни и гнусни. Ужасът започнал. Чужденците били телепати от ниско ниво, но устройството променило това. Тяхната есперност станала дива и силна, а мислите тъмни и необоздани, тайни и лоши, жестоки, ужасни, отвратителни, грозни и не били неприкосновени те бързо се научили, че един по-могъщ ум може да завладее по-слабия и да променя тялото на победение по собствена воля. Преди великото устройство, хората на Улф, четвърто римско, били спокойни, здравомислещи. Те живеели дълго и се наслаждавали на живота, но се устремили твърде на високо и загубили всичко, което били постигнали, докато накрая по улиците на града тежко пристъпвали само чудовища. Градът западнал. Улиците му били изпълнени с ужасни, гнусни твари, безумието придобило форма и очертания. И накрая достигнали до ужасния финал. Чужденците не можели да умират. Ако някой крайник бивал откъснат, израствал отново. Раните зараствали за секунда. Чудовищата се разкъсвали и изяждали едно друго, но дори и най-жестокото зверство не могло да ги убие вече. Градът просъществувал още малко. Устройството действало само върху жива материя. В края на краищата и градът се разпаднал, защото машините били занемарени. Само великото устройство, конструирано така, че да работи за вечни времена, продължавало да изпълнява своето предназначение. Неговото влияние се разпростряло по цялата планета, въздействало в една или друга степен върху всичко живо. Но тогава се случило нещо непредвидено великото устройство и чужденците имали непрекъснат двустранен контакт, така че програмите му да отговарят на техните желания за промяна. Така постепенно, но прогресивно безумието на чужденците започнало да се предава на устройството и то полудявало. Програмите му започнали да се изкривяват и изопачават в усилията си да изпълнят желанията и мечтите на хората. Накрая то отгатнало опасността, която се криела в него, и предприело единственото възможно действие, самоизключило се, приспивайки града с надежда бъдещето да доведе до решаването на дилемата. Времето минавало. Трудно е да се каже колко години или векове изтекли. Чужденците не можели да умират, а устройството било спокойно. То чакало, поддържайки се с минимум енергия. Но ето, че пристигала дяволската ескадрила и есперността на Дечанс събудила великото устройство от вечния му сън. Твърде много време обаче било изминало и то вече не било нормално. Може би защото извънредно дълго било подложено на безумието на чужденците, или пък светът твърде много се различавал от онзи, на който то било конструирано да служи, така че нищо нямало вече смисъл за когото и да било. Нищо не било от значение. Великото устройство си имало своите програми. То събудило спящите и града и кошмарите, започнали отново. Дечан спадна на колене, и се разтресе неудържимо. Повърна на пода и Корби протегна ръка да я успокои. Линдхолм погледна на там, откъдето бяха дошли. Нещо напираше насам. Той вдигна силовия си екран и измъкна деструктора от кобура. Стената се пропука отгоре додолу и се разтроши на парчета, когато някакво огромно бронирано тяло се вряза в нея. Един летящ камък разби полевия фенер на Дечанс и тъмнина изпълни стаята.